Глава 24. Ново обвързване. Изтощен от двудневна езда, Гавин спря претендент на билото на нисък хълм, югозападно от Тарвалон. Околността трябваше да е зелена с идването на пролета, но по склона пред него се виждаше само излиняла трева, убита от зимните снегове. Тук там горички тис и акация накъсваха кафявия пейзаж. От повечето бяха останали само голи пънове всеки военен лагер поглъщаше дърветата като горски пожар, за да ги използва за стрели, огньове, постройки и обсадни машини. Гавин се прозял морено, препускал беше през цялата нощ. Военният лагер на Брин беше добре окупан тук и из него вреше и кипеше. Една толкова голяма армия можеше в най-добрия случай да породи организиран хаос. Малък конен отряд като младоците на Гавин можеше да се придвижва леко такава сила можеше да стигне до няколко хиляди, без да загуби гъвкавостта си. За опитни конници, като салдейците, казваха, че могат да съберат по-големи отряди, до 7, че и 10 хиляди души, и да запазят подвижността си. Но сила като тази долу беше съвсем друго нещо. Беше нещо огромно и тромаво, наподобяващо гигантски мехур с по-малък лагер в центъра. Там сигурно бяха Айес Седай. Брин имаше и сили, Заели всички мостови села от двете страни на река Еринин и ефикасно откъсваше острова от снабдителните пътища. Армията клечеше край Тарвалон като паяк, хвърли локо на пеперуда, пърхаща току извън паяжината му. Колони бойци влизаха и излизаха на патрул, да изкупуват храна и да разнасят съобщения. Десетки и десетки отделения, някои на коне, други пеша. Като пчели, напускащи кошера, докато други прииждаха вътре при източния край на главния лагер бяха струпани безредно навеси и палатки, обичайната отайка от цивилни, привличана от всяка голяма войска. Наблизо, в границата на военния лагер, се издигаше висока дървена палисада, може би 50 растега в диаметър. Вероятно команден пост. Гавин знаеше, че съгледвачите на Брин са го забелязали, но никой не го беше спрял. Вероятно нямаше и да го спрът, освен ако не се опиташе да препусне обратно. Сам мъж с хубаво сиво на метало и панталони, с бяла риза, нямаше да е от особен интерес. Можеше да е наемник, дошъл да търси място във войската. Можеше да е пратеник от някой местен земевладелец, пратен с оплакване от група съгледвачи. Можеше дори да е от самата армия. Макар мнозина във войската на Брин да носеха униформи, немалко бяха само с жълта лента на ръкава на пълтото не бяха успели все още да платят, за да им пришият подходящите воински знаци. Не, един самотен мъж, приближаващ се към армията, не представляваше опасност. Самотен мъж, бягащ от нея обаче, щеше да е повод за тревога. Идващият към лагера можеше да е приятел, враг или нито едно от двете. Мъж огледал лагера и препуснал след това назад, почти сигурно щеше да е шпионин. Стига Гавин да не тръгнеше назад, преди да е издал намеренията си, предните постове на Брин едва ли щяха да го притеснят. Светлина, колко добре щеше да му дойде една постеля. Беше прекарал без отдих две нощи, през всяка бе подремнал само за два часа, загърнат в наметалото. Беше изнервен и раздразнен, отчасти просто на себе си, че бе отказал да отседне в хан, за да не би да го догонят младоците. Примига да махне умората от очите си и пришпори претендент надолу по склона. Вече се беше обвързал. Не. Беше се обвързал в мига, в който остави зад себе си ти в Дорлан. Младоците вече щяха да знаят за измяната му. ти нямаше да им позволи да си губят времето в търсене. Щеше да им е казал каквото знаеше. За жалост, едва ли щяха да са изненадани. Не веднъж го бяха поглеждали намръщено или объркано заради начина по който говореше за Елайда и Айес Седай. Бялата кула не заслужаваше предаността му, но младоците никога нямаше да може да се върне при тях. За първи път колебанията му се разкриваха пред много хора. Никой не знаеше, че бе помогнал на в бягството й, нито се беше разчуло за задявките му Сегвин. И все пак заминаването му беше правилно. За първи път от месеци действията му съвпадаха с порива на сърцето му Да спаси Егвин. Това бе нещо, в което можеше да вярва. Подходи бавно към украините на лагера, стараеше се да съхрани външно спокойствие. Ненавиждаше идеята да сътрудничи на бунтовничките Айес Седай почти толкова, колкото и това, че бе изоставил хората си. Тези бунтовнички не бяха по-добри от Елайда. Точно те бяха изтикали Егвин като своя Мирлин. Замишена. Егвин, едва посветена. Пионка. Ако се проваляха в домогванията си за кулата, те самите може би щяха да избегнат наказанието. Егвиин щяха да я екзекутират. Ще вляза. Ще я спася някак. След това ще я вразумя и ще я измъкна от всички Аес Седай. Може би дори ще успея да вразумя и Брин. Всички можем да се върнем в Андур да помогнем на Елейн. Подкара претендент с подновена решимост, прогонил от части умората. За да стигне до командния пост, трябваше да мине през лагера на цивилните, които надвишаваха на брой същинските войници. Готвачи, които да приготвят храната. Жени, които да я разнасят и да мият съдовете. Колари, които да докарват храната. Дърводелци, които да поправят колите, с които карат храната. Ковачи, които да правят подковите за конете, каращи колите, които карат храната. Търговци, които да изкупуват храната и интенданти, които да я разпределят. Не толкова почтени търговци, които търсеха печалба от войниците и тяхната заплата, и жени, които търсеха същото момчета, които да разнасят съобщенията с надеждата, че някой ден и те ще носят меч. Беше пълна бъркотия. Мешавица от саборетини и палатки, всяка с различен цвят, форма и състояние, една от друга по-окаяни. Дори генерал като Брин не можеше да наложи повече ред на цивилните, които вървяха след войниците. Хората му щяха да поддържат мира сред тях, повече или по-малко, но не можеха да им наложат военна дисциплина. Гавин мина през всичко това, без да обръща внимание на подвикващите след него да излъскат меча му или да му продадат сладка кифла. Цените щяха да са ниски, това място се изхранваше от войниците. Но с бойния му кон и хубавото, облекло, щяха да го вземат за офицер. Купеше ли от един, другите щяха да надушат парата и накрая щеше да е обкръжен от безброй желаящи да му продадат нещо. Не слушаше виковете им, Вперил очи напред към самата армия. Палатките й бяха изпънати в спретнати редици, групирани по отделение с забити знамена. Гавин можеше да се досети за разположението и без да го е видял. Брин обичаше организацията, но също така силно залагаше на делегираните права. Бе позволил на офицерите си да устроят лагерите си, както те пожелаят, което водеше до не толкова еднакво подреждане, но пък много по-добро за самоподдръжка подкара направо към палисадата. Цивилните не се оказаха толкова лесни за пренебрегване обаче. Виковете им зад гърба му се задържаха във въздуха редом с миризмите на готвене, нужник, конски тор и ефтин парфюм. Лагерът не беше толкова многолюден като град, но също тъй не беше и толкова добре поддържан. Под и дим от горящи готварски огньове застояла вода и некъпани тела. Доща му се да покрие лицето си с кърпа, но се въздържа щеше да заприлича на глезен благородник, навирил нос над обикновените хора. Вонята, бъркотията и ревовете изобщо не му оправиха настроението. Трябваше да стиска зъби и да се сдържа да не изругае всеки дребен продавач. На пътеката пред него залитна някаква жена и той дръпна юздите. Жената без кафява пола и бяла блуза с мръсни ръце. Марш от пътя ми, сопна се гавин. Майка му щеше да се ядоса, ако го чуеше, че говори с такъв гняв. Е, майка му вече бе мъртва от ръката на Алтор. Жената притича в страни от пътя му. Имаше светла коса, вързана с жълта забратка и леко закръглено тяло. Гавин за миг зърна лицето й. Замръзна. Това беше лице на Айес Седай. Не можеше да го сбърка с нищо. Зяпна втрещен, а тя придърпа за братката си и бързо се отдалечи. Чакай, извика той след нея, и обърна коня си. Но жената не спря. Гавин се разколеба и отпусна вдигнатата си ръка, щом видя как се вля сред жените до няколко дървени корита. Щом се преструваше на обикновена жена, значи си имаше някакви свои проклети, а е седайски причини и никак нямаше да се зарадва, ако я издадеше. Добре, Гавин потисна раздразнението си. Егвин. Трябваше да се съсредоточи върху Егвин. Щом стигна дървеното командно укрепление – въздухът доловимо се подобри. На стража стояха четирима войници, слъскави стоманени шлемове и наградни брони с трите звезди на герба на брин на тях. До портала се вееше знаме с пламъка на Тарвалон. Нов ли си? Попита един от войниците, плещест мъж с червена лента на лявото рамо, отличаваща го като караулен сержант. Носеше меч вместо алебарда. Бронята едва побираше широките му гърди, брадичката му бе обрасла с рижа четина ще трябва да се срещнеш с капитана Олдан. Голяма синя палатка на четвърт път покрай лагера. Имаш си кон и меч. Това ще ти донесе добра плата. Посочи в далечината. Нямаше да стане така. Гавин виждаше веещото се зад палисадата знаме на Брин. Не съм наемник. Отвърна Гавин и обърна коня, за да може по-добре да вижда мъжете на портала. Казвам се Гавин Тракант. Трябва да говоря с генерал Брин незабавно по много спешен въпрос. Войникът вдигна вежда и се изсмя. Не ми вярваш, каза навъсено Гавин. Трябва да говориш с капитан Алдан. Повтори лениво мъжът и отново посочи към далечната палатка. Гавин си пое дъх, мъчеше се да потисне раздразнението си. Ако просто уведомите Брин, ще разберете, че главоболия ли ще ми създаваш? Изръмжа войникът и изпъчи, гърди. Другите стиснаха алебардите, готови за бой. Никакви главоболия. Просто трябва да. Ако ще си в лагера ни, прекъсна го войникът и пристъпи напред. Ще трябва да се научиш да правиш каквото ти се каже. Иначе, бой, Гавин го погледна в очите. Добре, може да го направим и така. Без друго ще е по-бързо. Сержантът отпусна ръка на меча си. Гавин изрита стремената напред и се хвърли от седлото. Щеше да е твърде трудно да се справи с сержанта, без да го убие от гърба на коня измъкна меча си, щом ходилата му удариха в разкалената пръст и влезе в дъбът разтърсва клони, форма, която нанасяше несмъртоносни удари, често използвани от майстори за тренировка на учениците им. Беше също така много ефективна срещу голяма група с различни оръжия. Преди сержантът да успее да извади меча си, Гавин го блъсна и заби лакът в корема му точно под лошо стегнатия наградник. Мъжът изпъшка и се преви а Гавин го перна отстрани по главата с дръжката на меча, той е тип трябваше да е по-разумен и да не носи шлема си кривнат на една страна. След това влезе в разцепване на коприната, за да се справи с първия салебардата. Докато друг от стражите крещеше за помощ, острието на Гавин посече през гръдната броня на първия, стоманата и скънтя, и мъжът залитна назад. Довърши като го подсече с ритник и влезе в извивката на вятъра, за да блокира ударите на другите двама. Беше неприятно, но се наложи да прибегне до удари в бедрата. Би предпочел да не ги ранява, но битките, дори като тази срещу много по-неопитни противници, стават непредсказуеми колкото по-дълго продължат. Трябваше да овладее бойното поле бързо и твърдо, а това означаваше да свали тези двамата. Ето ги, изтърваха оръжията и се хванаха за окървавените си бедра. След удара в главата сержантът лежеше неподвижно но първият салебардата се изправяше разтреперан. Гавин изрита оръжието на страни, след това заби ботуша си в лицето му и му счупи носа. Претендент изцвили зад него, запрахтя и заудря скопита по земята. Искаше да се включи в битката, но беше добре обучен. Знаеше, че щом юздите му са пуснати, трябва да стои на място. Гавин изтри оръжието в крачола си и го пъхна в ножницата. Ранените стенеха на земята. Той потупа претендент по ноздрите и хвана юздите. Зад него най-близките цивилни зепачи се заодръпваха и се разбягаха. От палисадата излязоха войници с опънати лъкове. Това не беше добре. Гавин се извърна към тях, извади прибрание вече меч с дръжката нагоре и го хвърли на земята пред тях. Без оръжие съм, извика им, за да надмогне стоновете на ранените. И нито един от тия четиримата няма да умре от раните си идете и кажете на генерала си, че един единствен човек току-що е повалил отделение от стражата му за по-малко от 10 дъха. Аз съм негов ученик. Ще иска да ме види. Един от мъжете пристъпи бързо напред и взе меча на гавин, друг хукна да предаде съобщението му. Останалите го държаха на прицел и Гавин обърна претендент, така че да може да се сниши зад коня, ако стрелят. Надяваше се да не се стигне до това, но бе по-вероятно претендент да преживее няколко стрели, отколкото той. Едрият сержант се размърда, надигна се и изруга. Гавин се стараеше да не помръдва. Може би беше грешка да влезе в бой, но вече бе изгубил твърде много време. Егвин можеше вече да е загинала. Когато човек като сержанта се опита да наложи властта си, всъщност имаш две възможности. Можеш да си пробиеш пътя нагоре през ранговете бюрокрация с молби и увещания – като убеждаваш всеки на всяко стъпало, че наистина си важен. Или можеш да предизвикаш бъркотия. Вторият начин беше по-бърз, а и в лагера явно имаше достатъчно ае седай да изцерят няколко ранени войници. Най-сетне към портата се приближиха неколци на мъже. Бяха с безукорни униформи и заплашително смръщени лица. Най-отпред крачеше мъж с грубовато лице, с побелели слепоочия и здраво набито тяло. Гавин се усмихна. Самият Брин. Рискованият ход бе свършил работа. Капитан-генералът го огледа мълчаливо, след което бързо обходи с поглед на падалите войници и поклати глава. Свободно, заповяда на хората си. Сержант Корц. Едрият сержант се изправи. Сър, Брин отново погледна Гавин. Следващия път, щом някой дойде на портала, заяви, че е благородник и попита за мен, повикайте офицер. Незабавно. Не ме интересува дали ще е снемите от два месеца брада и ще вони на ефтин Ейл. Разбрано, да, сър, отвърна сержантът и се изчерви. Разбрано, сър. Пратете хората си в лазарета, сержант, каза Брин, без да откъсва очи от Гавин. Ти, Еласмен. Гавин стисна зъби. Гарет, Брин, не му беше говорил с такъв тон отпреди да започне да се бръсне. Все пак не можеше да очаква да е доволен, нали? последва го в укреплението, зърна едно младо момче, което трябваше да е конярче, подаде му юздите на претендент и му нареди да се погрижи добре за него. Вече бе прибрал меча си от двойника. Гарет, почна гавин, след като догони Брин. Аз, дръж си езика зад зъбите, младежо, сряза го Брин, без да се обръща. Не съм решил какво да правя с тебе. Това беше неуместно. Все пак, той беше брат на законната кралица на Андор и щеше да стане първи принц на меча, ако Елейн вземеше и задържеше трона. Брин трябваше да прояви поне малко уважение. Но Брин беше упорит като глиган и Гавин си замълча. Стигнаха до висока островърха палатка с двама стражи отпред. Брин се шмугна вътре и Гавин го последва. Беше спретнато и чисто, даже прекалено, но пък Брин си беше Брин. Писалището беше затрупано с карти и листове хартия – постелите въгъла бяха грижливо навити с сгънати отдела. Брин явно разчиташе на някоя особено усърдна слугиня да му поддържа реда. Брин се обърна и го изгледа твърдо. Добре, обясни сега какво правиш тук. Гавин се стегна. Генерале, мисля, че грешите. Вече не съм вашият ученик. Знам, отсече Брин. Момчето, което аз обучавах, изобщо нямаше да ми спретне такава детинска шторотия, за да привлече вниманието ми. Караулният сержант се държеше нахално, а и нямах време да се разправям с надути глупаци. Това ми се стори най-добрият начин. Най-добрият за какво? Попита Брин. Да ме е досаш ли? Виж, заговори Гавин. Може би бях малко прекалено припрян, но става въпрос за нещо много важно. Трябва да ме изслушаш. А ако не те изслушам, попита Брин ако реша вместо това да те изхвърля от лагера, като едно разглезено принцче, с твърде много гордост и твърде малко разум, Гавин се намръщи. Внимавай, Гарет. Вече не съм дете. Мечът ти вече не може да надвие моя толкова лесно като някога. Не се съмнявам в това. Светлина, момче. Винаги си бил талантлив. Но смяташ ли, че заради умението ти с меча, думите ти имат повече тежест? Длъжен ли съм да те изслушам, защото ще ме убиеш, ако не го направя. Мислех, че съм успял да те науча поне на някои неща. Брин беше остарял, но възрастта не го беше огънала. Напротив, лежеше удобно на раменете му. Малко повече бяло после по слепоочията, малко повече бръчки около очите, но все още беше достатъчно силен и сгъвкаво тяло и изглеждаше с години по-млад, отколкото беше всъщност. Човек можеше да погледне Гарет Брин, и да не види нищо повече от мъж в разцвета на силите си. Гавин сдържа гнева си и погледна генерала в очите. Брин издържа погледа му спокойно. Хладнокръвно. Както подобава на генерал. Както трябваше да го направи и самият Гавин. Той извърна поглед, изведнъж засрамен. Светлина, промълви уморено. Извинявай, Гарет. Прав си. Държах се като глупак. Добре е, че го чувам. И сумтя Брин започвах вече да се чудя, какво е станало с теб. Гавин въздъхна и избърса потното си чело. Нямаше ли нещо студено за пиене тук? Гневът му се стопи и се почувства ужасно изтощен. Беше трудна година. И се уморих, докато яздех насам. Изтощен съм. И страшно изнервен. Не си само ти, момче, каза Брин, въздъхна, отида до масичката за сервиране, наля една чаша и му я подаде. Оказа се някакъв хладък гаден чай и Гавин отпи само глътка. Тези времена са изпитание за всички ни. Въздъхна пак Брин, наля и на себе си, отпи и направи гримаса. Какво е това? Попита Гавин и погледна чашата си. Чай, не мога да го понасям. Защо го пиеш тогава? Бил полезен за здравето. И сумтя Брин, и преди Гавин да успее да отвори уста, продължи. Е, сега да те оковавам ли? Или ще ми кажеш защо реши да нахълташ в командния ми пост с бой? Гавин пристъпи напред. Гарет. Заради Егвин е. Те са я пленили. Ай е, седай в бялата кула ли? Гавин кимна отсечено. Знам. Брин отпи още една глътка и пак се намръщи. Трябва да я спася. Дойдох да те помоля за помощ. И как смяташ да проникнеш в бялата кула? Дори аилците не можаха да влязат защото не искаха, отвърна Гавин. Но аз нямам нужда да завземам града, искам само да се промъкна вътре с малка сила и да, да изведа. Всеки камък си има пукнатина. Ще намеря начин. Брин остави чашата си и го погледна. Коравото му лице бе олицетворение на благородството. Я ми кажи едно нещо, момче, как ще накараш нея да дойде с теб? Гавин зяпна. Ами, ще дойде с радост. Защо не? Защото ни е забранила да я спасяваме, каза Брин и сплете пръсти зад гърба си. Поне аз така разбрах. Айес Седай не ми казват много. Въпреки че би трябвало да се доверяват повече на човек, от когото зависят да им води обсадата. Но както и да е, Амирлин по някакъв начин може да се свързва с някой от тях и им е наредила да не правят никакви опити да я спасяват. Какво? Това беше нелепо. Айес Седай в лагера явно изопачаваха фактите. Брин, тя е пленничка. Айес Седай, които чух да говорят за нея, казаха, че я бият всеки ден. Те ще я екзекутират. Едва ли? Тя е там вече няколко недели и все още не са я убили. Ще я убият, повтори припряно Гавин. Знаеш, че ще я убият. Можеш да показваш известно време пленен враг пред вражеските войници. Но рано или късно трябва да му набучиш главата на пика, за да разберат, че е мъртъв и че е свършено. Знаеш, че съм прав, Брин го изгледа и кимна. Може би, но все пак нищо не мога да направя. Обвързан съм от клетви, гавин. Нищо не мога да направя, освен ако момичето не ми заповяда. Ще позволиш да загине, ако се наложи, за да спазя клетвата си. Да, ако Брин беше обвързан с клетва. Е, по-скоро е е, седай, щеше да изрече лъжа, отколкото гарят Брин да наруши думата си. Но Егвин все пак трябваше да може да направи нещо. Ще се опитам да ти уредя среща с някой от АЕС Седай, на които служа, каза Брин. Вероятно, те могат да направят нещо. Ако ги убедиш, че е необходима спасителна акция и че Амирлин ще я иска, тогава ще видим. Гавин Кимна. Все пак беше някакъв напредък. Благодаря ти. Брин махна равнодушно с ръка. Макар, че би трябвало да те арестувам. За това, че рани трима от хората ми, ако не за друго. Накарай някой аес, седай да ги изцери, каза Гавин. Доколкото чух, имаш предостатъчно аес, седай, които да те тормозят. Ба, изобщо не мога да ги накарам да изцерят някого, освен ако не е застрашен животът му. Един падна лошо, докато яздеше, и ми казаха, че цярат само щял да го приучи на безразсъдство. Болката е урок, сама по себе си, така казал най-проклетница. Ще го научи друг път да внимава но сигурно ще направят изключение за тези тримата. В края на краищата са ранени от враг. Не знам, отвърна Брин. Сестрите рядко посещават войниците. Гледат си тяхната си работа. Видях една във външния лагер. Подхвърли гавин разсеяно. Младо момиче ли? Тъмна коса, без неостаряващото айеседайско Седайско лице? Не. Тази си беше айеседай. Седай. Познах я тъкмо по лицето. Малко пълничка със светла коса. Вероятно оглежда за стражници. Правят го това. Не мисля, отвърна гавин и го погледна. Скри се при парачките. И щом го каза, осъзна, че онази жена като нищо може да е шпионка на бялата кула. Брин се намръщи. Сигурно и той си помисли същото. И Ела да ми я покажеш, каза и поведе Гавин навън. Така и не ми обясни какво правиш тук. Гавин, подхвърли, щом излязоха. Казах ти, отвърна гавин и несъзнателно посегна към меча си. Ще намеря начин да измъкна Егвиен от плен. Нямах предвид това. Питах защо си тук. Защо не си в Кемлин? Да помагаш на сестра си? Имаш вести от Елейн. Възкликна Гавин. Светлина. Трябваше да попита по-рано. Наистина беше уморен. Чух, че тя е била в лагера ти. Върнала ли се е в Кемлин? В безопасност ли е? Не е при нас от много време. Отвърна Брин но доколкото знам, се справя добре. Погледна го. Искаш да кажеш, че не знаеш? Какво да знам? Е, на слухове не може да се разчита. Но много от тях бяха потвърдени от Айес Седай, които пътуваха до Кимлин. Сестра ти държи лъвския трон. Изглежда се е справила с повечето бъркотия, която й остави майка ви. Гавин вдиша дълбоко. Слава на светлината! Елейн беше жива. Елейн държеше трона облачното небе му се стори малко по-светло. Наистина не знаеш значи, попита Брин. Къде си бил, момче? Ти вече си първи принц на меча. Или ще бъдеш, щом се върнеш в Кемлин. Мястото ти е до сестра ти. Първо Егвин. Дал си клетва, каза строго Брин. Знам. Но що Мелейн е на трона, значи е в безопасност. Поне за сега. Ще измъкна Егвин и ще я отведа в Кемлин. Където ще мога да я наглеждам? Ще мога да наглеждам и двете. Много ще ми е интересно как ще се оправиш с измъкването. Но твоя си работа. Защо обаче не беше до Елейн, докато тя се опитваше да вземе трона? Какво толкова правеше, че да е по-важно от това? Бях въвлечен, отвърна Гавин, без да го поглежда. Въвлечен, ти беше в бялата кула, когато всичко това, Брин, изведнъж млъкна. Повървяха за миг в тишина къде чу да говорят сестри за плена на Егвиин, попита Брин. Как разбра, че я наказват? Гавин не отвърна. Кръв и кървава пепел, изруга Брин. Знаех, че този, който води набезите, е твърде добре осведомен. И търсех изтичане на сведения тук, сред офицерите си. Вече е без значение. Аз ще го реша това, каза Брин. Избивал си мои хора. Водил си набези срещу мен. Водех набези срещу бунтовници заяви Гавин и го погледна твърдо. Можеш да ме обвиниш, че влязох с бой в лагера ти, но честно ли очакваш да се чувствам виновен, че съм помагал на бялата кула срещу сила, която я обсажда? Брин замълча, после кимна отсечено. Добре, но това все пак те прави вражески командир. Вече не, заяви Гавин. Отказах се от командирството. Но, помагах им, продължи Гавин. Вече не, Нищо от това, което виждам тук, няма да стигне до враговете ти, Брин. Заклевам се в светлината. Брин не отвърна веднага. Подминаха група палатки, навярно за старши офицери, на път към палисадата. Добре, най-сет не отрони Брин. Вярвам, че не си се променил чак толкова, та да нарушиш думата си. Не бих престъпил тази клетва, отсече Гавин. Как може изобщо да си го помислиш? сблъсквам се напоследък с някои неочаквани отмятани от клетви, каза Брин. Но казах, че ти вярвам, момче, и наистина ти вярвам. Но все пак не ми обясни защо не се върна в Кемлин. Егвин беше Сайес Седай, отвърна Гавин. Доколкото знаех, Елейн също беше с тях. Мястото изглеждаше подходящо за мен, макар да не бях много сигурен дали ми харесва властта на Елайда. А Егвин какво е за теб? Попита го тихо Брин. Гавин го погледна в очите. Не знам. Бих искал да знам. Най-неочаквано Брин се изкиска. А, ясно. Разбирам. Дай сега да я намерим тази Айес Седай, която смяташ, че си видял. Наистина я видях, Гарет каза Гавин и кимна на стражите, що ми излязоха през портата. Те отдадоха чест на Брин, но изгледаха Гавин настръхнали, все едно виждаха пепелянка. И толкова по-добре. Ще видим. Все едно, щом ти уредя среща с водачките на АЕС Седай, искам думата ти, че ще се върнеш в Кимлин. Егви не остави на нас. Ти трябва да помогнеш на Елейн. Мястото ти е в Андор. Бих могъл да кажа същото за теб. Гавин огледа гъмжилото цивилни. Къде беше видял жената? Би могъл. И сумтя Брин. Но няма да е вярно. Майка ти се погрижи за това. Гавин го погледна изненадано. Тя ме изпъди, Гавин, Изгони ме и ме заплаши със смърт. Невъзможно. Лицето на Брин беше помръкнало. И аз си мислех така, но все пак е вярно. Нещата, които ми каза, жилеха Гавин. И още как? Само това каза, но от неговите уста говореше много. Гавин никога не беше чувал от него и дума на недоволство от положението му или от заповедите, които е получил. Беше верен на Моргейс, верен с такава непоклатима преданост, за каквато един владетел може само да мечтае. Трябва да е било част от някакъв план, каза Гавин. Познаваш майка ми. Ако те е уязвила, имало е някаква причина. Брин поклати глава. Никаква причина нямаше освен глупавата и любов към онова на дуто конте Гебрил. Толкова беше луднала по него, че едва не съсипа Андор. Никога. Възмути се Гавин. Гарет, точно ти би трябвало да знаеш това. Би трябвало. Промълви Брин. Де да беше така? Имала е друг мотив, настоя опорито гавин. Но вече никога няма да го узнаем. Проклетият Алтор. Търпение нямам да дойде денят, в който ще го убия. Брин го изгледа сърдито. Алтор спаси Андур, синко. Поне доколкото бе възможно за човек. Как можа да кажеш това? Кипна Гавин. Как можеш да говориш така за онова чудовище? Той уби майка ми. Не знам дали да вярвам на онези слухове, отвърна Брин и потърка брадичката си. Но ако са верни, момче, може би е направил услуга на Андор. Не знаеш колко зле беше станало накрая. Не мога да повярвам, че чувам това. Възкликна Гавин и ръката му посегна към меча. Няма да слушам повече името и да се петни така, Брин. Най-сериозно, Брин го погледна право в очите. Погледът му беше толкова твърд, като очи, изсечени в гранит. Винаги ще говоря истината, гавин. Все едно кого ще предизвика срещу мен. Тежко ли е да се чуе? Е, и да се живее е тежко. Няма полза да се оплакваш. Но сина ти трябва да знае. В края Гавин, майка ти се обърна против Андор и се събра с Гебрил. Тя трябваше да бъде премахната. Ако Алтор е направил това за нас, длъжни сме да му благодарим. Гавин поклати глава. Гневът и изумлението се бореха в него. И това да го чуя от Гарет Брин, това не са приказки на отритнат любовник, заяви Брин. Лицето му беше сурово, обоздал беше всякакви чувства. Говореше съвсем тихо. Мога да приема, че една жена може да загуби обичта си към един мъж и да я отдаде на друг. Да, на жената Моргейс мога да простя, но на Моргейс кралицата тя предаде кралството на онази змия. Прати съюзниците си да бъдат надвити и пленени. Не беше сума си. Понякога, когато ръката на един войник забере, се налага да се отреже, за да се спаси животът му. Радвам се на успеха на Елейн и ме боли, когато изричам тези думи. Но трябва да погребеш омразата си към Алтор. Не той беше проблемът. Майка ти беше. Гавин стисна зъби. Никога. Никога няма да простя на Алтор. Не и за това виждам упоритостта в очите ти, каза Брин. Толкова по-важно е да се върнеш в Андур. Ще видиш. Ако не вярваш на мен, попитай сестра си. Чуй тя какво ще ти каже за това. Гавин кимна рязко. Стига с това. Забеляза напред мястото, където беше видял жената. Огледа отдалече редиците перачки, после тръгна към тях, като се провря между двама търговци, които продаваха яйца от вмирисани кафези, пълни с кокошки. Насам, подхвърли през рамо, може би твърде рязко. Не се обърна да види дали Брин ще го последва. Скоро генералът го настигна, видимо недоволен, но закрачи редом до него. Тръгнаха по пълната с хора криволичеща уличка между облечени в бузаво кафяво и сиво хора и скоро стигнаха до редицата жени, коленичили пред две дълги дървени корита. В другия край стояха мъже и наливаха вода в коритата, а жените изпираха дрехите в коритото с сапуна – и след това ги изплакваха в другото. Нищо чудно, че земята наоколо бе кална, но поне миришеше на сапун и на чистота. Жените бяха запретнали ръкави над лактите и повечето си бъбреха разсеяно, докато търкаха прането в дървото на коритата. Всички бяха облечени в същите кафяви поли, като онази, която беше видял на АЕС Седай. Гавин отпусна небрежно ръка на меча си, докато ги оглеждаше отзад. Коя? попита Брин. Един момент. Бяха десетки. Наистина ли беше видял каквото си мислеше? Защо една Айес Седай щеше да е точно в този лагер преди всичко? Елайда едва ли щеше да прати Айес Седай да шпионира. Лицата им ги издаваха много лесно. Но пък, щом беше толкова лесно, защо не можеше да я види сега? И тогава я видя. Беше една от малкото, които не бърбореха с другите. Беше на колене. С наведена глава, жълтата забратка прикриваше лицето й но няколко кичура светла коса се подаваха. Позата й беше толкова раболепна, че за малко щеше да я пропусне, но фигурата изпъкваше. Беше пълничка, а за беше единствената жълта в редицата. Гавин закрачи по край жените и спря до жълтата за братка. Това е безумно. В цялата история никога не е имало Айес Седай, която да заеме такава раболепна поза, Брин спря до него. Гавин се наведе, за да види лицето на жената. Тя се присви, още повече и затърка ризата, която переше, още по-енергично. Жено, каза Гавин, може ли да видя лицето ти? Тя не реагира. Той вдигна очи към Брин. Генералът колебливо се пресегна и дръпна за братката на жената. Лицето й беше непогрешимо и еседайско, с унази, набиваща се на очи липса на възраст. Жената продължи да търка ризата, без да вдига глава. Казах и аз, че няма да стане обади се една едра, мускулеста жена наблизо и стана. Милейди, рекох и ваша воля, не съм тая, дето ще откаже на такава като вас, но все някой ще ви забележи. Ти командваш перачките, рече Брин. Едрата жена кимна уверено и рижите и кадрици се разлюляха. Да, генерале, обърна се към Майес, седай и приклекна в реверанс. Лейди Тагрен, предупредих ви. Светлината да ме изгори, Наистина ви предупредих, ужасно съжалявам. Жената, която нарекоха Тагрен, наведе глава. Сълзи ли бяха това по страните й? Възможно ли беше изобщо? Какво ставаше тук? Милейди, промълви Брин и приклекна до нея. Айес Седай ли сте? Ако сте и ми заповядате да напусна, ще го направя без повече въпроси. Добър подход! Ако наистина беше Айес Седай, не можеше да лъже. Не съм Аес Седай, прошепна жената. Брин вдигна очи към гавин и се намръщи. Какво означаваше това? Една Аес, седай, не можеше да лъже. Значи, жената промълви тихо, казвам се Шемерин. Бях Аес, седай, някога. Но вече не. Не и след като отново наведе очи. Моля ви, просто ме оставете да работя в срама си. Добре, каза Брин, но се поколеба само че първо трябва да поговорите с някои сестри в лагера. Ще ми откъснат ушите, ако не ви заведа да говорите с тях. Шемерин въздъхна и стана. Хайде, обърна се Брин към Гавин. Не се съмнявам, че ще искат да поговорят и с теб. По-добре да го приключим бързо. Глава 25. На тъмно. Шериям колебливо надникна в тъмната си палатка. Нямаше никого. Усмихна се доволно и влезе. Нещата най-после тръгваха добре. Разбира се, все още проверяваше палатката си преди да влезе, за онова, което понякога дебнеше вътре. Онова, което никога не можеше да усети, и все пак имаше чувството, че трябва да може. Да, Шериам все още проверяваше и вероятно щеше да го прави още месеци наред. Но вече не беше нужно. Никакъв призрак не я чакаше, за да я накаже. Малката четвъртита палатка бе достатъчно голяма, за да стои вътре права. Походното легло. Бе от едната страна, скринат от другата. Можеше да вмъкне и писалище, но пък тогава щеше да е толкова претъпкано, че едва щеше да може да се движи. Освен това, наблизо си имаше съвсем приемливо писалище, в празната палатка на Егвин. Имало беше разговори да се даде палатката на някоя друга. Повечето сестри трябваше да спят по две в една, въпреки че всяка неделя докарваха нови. Само че палатката на Амирлин беше символ докато имаше надежда Егвин да се върне, палатката й трябваше да я чака. Поддържаше се чисто от неотешимата чеса, която Шериам все още чуваше да плаче за господарката си. Е, докато Егвин я нямаше, тази палатка беше изцяло на разположение на Шериам, освен за спане. В края на краищата от пазителката на Амирлин се очакваше да се грижи за делата й. Шериам се усмихна отново и седна на леглото съвсем доскоро животът и се бе превърнал в непрекъснат низ от бесилие и болка. Това вече бе свършило. Благословена да е Романда, каквато и да беше тъкмо тя бе прогонила Халима и наказанията й от лагера. Болката щеше да дойде отново. В службата й винаги имаше страдание и наказание, но се беше научила да приема миговете на мир и да ги цени скъпо. Понякога съжаляваше, че не си беше държала устата затворена, без да задава въпроси. Но ги беше задала и ето докъде я беше докарало това. Положената клетва и беше донесла власт, както бе обещано, но никой не я беше предупредил за болката. Нерядко съжаляваше, че не беше избрала кафявата аджа и не се беше скрила в някоя затънтена библиотека, та да не вижда никого. Но вече беше каквото беше. Нямаше смисъл да размишлява какво е могло да стане. Въздъхна, после смъкна роклята си и смени долната си риза направи го на тъмно. Свещите и маслото се пестяха строго. Легна и се зави. Не беше толкова наивна, че да изпитва вина за нещата, които бе сторила. Всяка сестра в бялата кула се стремеше да се издигне, нали това бе смисълът на живота. Нямаше и една Айес Седай, която да не е готова да промуши и първата си приятелка в гръб, ако прецени, че това ще й даде предимство. Приятелките на Шериам просто бяха малко по-опитни в това но защо краят на времето трябваше да идва точно сега? Други, с които бе свързана, говореха за славата и за великата чест да си жива в такова време, но Шериам не беше съгласна. Беше се включила, за да се издигне в политиката на бялата кула, да има властта да накаже онези, които я презираха. Изобщо не беше искала да участва в някакво окончателно разчистване на сметки с преродения дракон. И определено никога не беше желала да има нищо общо с избраните но вече нищо не можеше да се направи. Най-добре беше просто да се наслади на мира и на това, че бе освободена от изтезанията и от самодоволното дърдорене на Егвин. О, да! Отвън пред входа на палатката бе застанала жена с огромна мощ в силата. Шериам отвори очи писана. Можеше да усети преливащи жени като всяка друга сестра. Кръв и пепел, помисли си с ужас и стисна очи. Не пак! Платнището на входа се люшна тя отново отвори очи и видя катранено черна фигура, застанала над леглото й. Лунните лъчи, от към оставения отворен вход, едва я очертаваха. Беше загърната в свръхестествен мрак и вици черен плат пърхаха зад нея, лицето бе забулено в пълна чернота. Шериям ахна, хвърли се от постелята си и коленичи на пода на палатката. Присви се в очакване, болката отново да се стовари върху и, а, и глас в ушите й. Добре, покорна си. Радвам се. Не беше Халима. Шериам така и не беше успяла да усети Халима. Тя, изглежда, през цялото време беше преливала се един. Освен това, Халима никога не се беше появявала толкова драматично. Такава мощ най-вероятно беше някоя от избраните. Или най-малкото беше някоя много могъща слугиня на великия господар, много над Шериам. Това дълбоко е притесни, и тя се поклони разтреперана. Обичам да служа в велика господарке. Заговори бързо Шериам. Аз, която съм благословена да коленича пред вас, да живея в тези времена, да, стига дърдорене, изръмжа гласът. Добре си поставена в този лагер, разбирам. Да, велика господарке, отвърна Шериам. Аз съм пазителката на хрониките, непознатата посетителка и сумтя пазителка на дрипава с ган, самозвани Ае Седай Бунтовнички. Но все едно. Трябваш ми. Живея за да служа велика господарке, повтори Шериам, още по-притеснена. Какво искаше това същество от нея? Егвин Алвир трябва да бъде свалена. Какво? Попита стъписано Шериам. Сноп от въздух я шибна през гърба и той пламна. Глупачка. Да се самоубие ли искаше? Моля за извинение, Велика Господарке, заговори тя бързо. Простете ми за изблика. Но една от избраните ми заповяда да помогна да бъде издигната в Амирлин. Да, но това се оказа лош избор. Трябваше ни дете, а не жена с лице на дете. Тя трябва да бъде отстранена. Ще се погрижиш тази група глупави бунтовнички да престане да я подкрепя. И да се сложи край на проклетите посещения в Тел Айерън Риот. Как става тъй, че толкова много от вас ходят там? Имаме теран гряли, отвърна Шериам колебливо. Няколко като кихлибарени плочки, други няколко с формата на железен диск. И няколко пръстена. А, са не плетци, каза тъмната фигура. Да, те биха могли да вършат работа. Колко са? Шериям се поколеба. Първият ти, инстинктивен порив, бе да излъже или да увърта, като че ли трябваше да затаи точно това сведение от гостенката но да излъжеш една от избраните – лош избор. Имахме 20, отвърна искрено Шериам. Но един беше с Леане, която плениха. С това ни остават 19. Достатъчно за срещите на Егвиин в света на сънищата. По един за всяка заседателка и един за самата Шериам. Да, и съска загърнатата в мрак фигура. Вършат работа, наистина. Открадни са неплеците и ми ги дай. На тази сган не е работа да стъпва там, където вървят избраните. Аз да открадне Тер Ангрели, как щеше да се справи с това? Живея, за да служа велика господарке. Точно така. Направиш ли това за мен, ще бъдеш щедро възнаградена. Провалиш ли се, фигурата помисли за миг. Имаш три дни. Всеки са неплетец, който не успееш да прибереш за това време, ще ти струва един пръст на ръка или крак. След тези думи избраната отвори портал посред самата палатка и изчезна. Шериам успя да зърне познатите облицовани с плочки коридори на бялата кула от другата страна. Да открадне са неплеците. Всичките 19. Велика тъмнина. Трябваше да я излъжа за броя, който имаме. Защо не излъгах? Остана дълго на колене, задъхана. Мислеше за безисходицата, в която отново бе попаднала. Времето и на мир явно беше приключило – оказа се кратко. Ще бъде съдена, разбира се, каза се Айне. Кротката бяла седеше на стол, предложен и от двете червени, които пазиха килията на Егвиин. Вратата на килията бе отворена и Егвиин седеше на трикрако столче вътре, също дадено и от червените. Двете пазачки, пълничката Кариандри и строгата Патринда, я наблюдаваха внимателно от коридора, без да изпускат извора. Сякаш ако сваляха щита и за миг Егвиин щеше да изхвърчи навън и да се бори с зъби и ногти за свободата си. Егвиин не им обръщаше внимание. Двата и дни затвор не бяха приятни, но ги бе понесла с достоинство. И щеше да продължи така. Въпреки, че я заключваха в малка стаичка с врата, която не пропускаше никаква светлина. Въпреки, че отказваха да си смени отцапаната с кръв рокля на новачка. Нямаше да се огъне. Червените пускаха посетителките и с неохота но пък нямаше как да ги спрът, законът на кулата позволяваше посещенията. Егвиен беше изненадана, че изобщо има посетителки. Сеай не беше поредната. Няколко от другите бяха заседателки. Любопитно. При все това Егвиен беше зажадняла за новини. Как реагираше кулата на затварянето й? Все още ли бяха толкова дълбоки и широки пропастите между аджите, или работата й бе започнала да гради мостове между тях, Елайда съвсем категорично наруши закона на кулата, каза се Айне. И това бе засвидетелствано от пет заседателки от пет различни джи. Опита се да предотврати съда, но беше неуспешно. Някой обаче се вслушаха в аргумента й. И какъв беше той? Попита Егвиин. Че ти си мраколюбка, отвърна се Айне. И че заради това те е изпъдила от кулата, а след това те е набила. Егвиин се смрази ако Елайда успееше да спечели достатъчно подкрепа за този аргумент. Няма да устои, утеши се Айне. Това не е някое затънтено село, където драконовият зъб, драснат на нечия врата, е достатъчен за да го осъдят. Егвиин повдигна вежда. Самата тя бе отраснала в затънтено село. И там имаха достатъчно разум, за да търсят нещо повече от слухове, преди да осъдят някого, каквото и да е престъплението. Но си замълча тъй че това обвинение трудно ще мине според мерките на кулата, продължи се Айне. И подозирам, че тя няма да се опита да го докаже в съда. Отчасти, защото ако го направи, ще трябва да ти позволят да се защитиш, а мисля, че ще предпочете да те държи изолирана. Да, промълви Егвин и изгледа двете отпуснали се на пейката червени. Вероятно си права. Но ако не може да докаже, че съм мраколюбка и не може да предотврати това да стигне до съда, оскърблението не е достатъчно, за да бъде свалена, каза се Айне. Максималното наказание е формално отстраняване от съвета и наказание за един месец. Ще си запази шала, но ще загуби много доверие, помисли си Егвин. Беше окоръжаващо. Но как да направи така, че Елайда да не я задържи изолирана? Трябваше да продължи натиска си, но как, след като беше затворена в тази килия? Малко време беше изтекло, но пропуснатите възможности вече я глождеха. Ще присъстваш ли на съда? Попита Егвин. Разбира се, отвърна невъзмутимо си Айне, както и трябваше да се очаква от бяла. Някои бели бяха самото олицетворение на хладнокръвие и логика. Сяйне беше много по-сърдечна и топла, но все пак ужасно сдържана. Аз съм заседателка Егвин. Все още виждате влияние от раздвижването на тъмния, нали? Егвин потръпна, като си спомни случилото се с Леане. Да, гласът на Сеай не стана по-тих, като че ли стават все по-лоши. Смърт на слуги. Развалена храна. Цели сектори от кулата се преподреждат най-безразборно. Втората кухня с нощи се премести на шестия етаж, а цял сектор от жилищата на жълтата Аджа се озова в мазето. Същото каквото се случи с кафявите. А онова все още не е управено. Егвиин кимна. Както се бяха разместили стаите, малкото новачки, чието стаи бяха останали на местата си, бяха настанени на 21-я и 22-я етаж, където преди бяха жилищата на кафявата ръджа. Всички кафяви с неохота се бяха преместили долу в крилото. Щеше ли промяната да остане постоянна? Преди сестрите винаги бяха обитавали същинската кула, а новачките и посветените живееха в крилото. Трябва да изтъкваш тези неща. Се не, каза тихо Егвин непрекъснато да напомняш на сестрите, че тъмния се раздвижва и че последната битка наближава. Да настояваш, че трябва да действат заедно, а не разделени. Една от червените сестри погледна свеща на масата. Времето, отредено на Едвин за посещение, приключваше. Скоро щяха да я заключат отново. Тя усещаше прашната миризма на несменяна слама за себе си. Трябва да се трудиш упорито, се айне, каза Егвин и се изправи, щом червените станаха. Прави това, което аз не мога. Помоли другите да го правят и те. Ще се опитам. Отвърна се Айне. Стана. А червените взеха столчето на Егвиин и дадоха знак да се прибере навътре в килията. Таванът бе твърде нисък, за да стои права, без да се наведе. Егвин тръгна с неохота. Последната битка иде. Се Айне. Помни го. Бялата кимна. Вратата се затръшна и Егвин остана на тъмно седна на пода. Толкова сляпа се чувстваше. Какво щеше да стане в съда, дори да накажеха Елайда, какво щеше да стане с нея самата? Елайда щеше да се опита да им наложи да я екзекутират. И все още имаше основания, след като Егвин, според дефиницията на бялата кула, се беше представила за Амирлинския трон. Трябва да остана твърда, каза си Егвин в тъмното. Сама запали огъня под казана и сега трябва да се варя в него, ако това ще съхрани кулата, сестрите знаеха, че продължава съпротивата си. Това бе всичко, което можеше да им даде. Глава 26. Пукнатина в камъка. Авиенда огледа гъмжилото готвещи се за тръгване хора. Мъжете и жените на Башир бяха добре обучени като за влагоземци и при тях събирането на палатките и подготовката на снаряжението вървеше бързо и вред. Но за разлика от аилците, сред останалите влагоземци особено тези, които не бяха войници. Цареше пълна бъркотия. Лагерни жени се суетяха припряно, сякаш убедени, че са оставили някоя работа несвършена или някоя вещ неприбрана. Момчета вестоносци тичаха насам натам, правиха се на заети, за да не ги накарат да свършат нещо. Прибирането и опаковането на багажа при цивилните вървеше бавно, а и да им трябват коне, фургони и колари, за да извозят всички там, където трябваше да отидат. Авиенда поклати глава. Аилците взимаха със себе си само онова, което можеха да носят, и бойният им отряд включваше само войници и мъдри. А когато за дълга кампания трябваха не само копия, всички работници и занаячи умееха да се приготвят за тръгване бързо и ефикасно. В това имаше чест. Чест, която изискваше всеки да може да се грижи за себе си, без да забавя клана. Тръсна глава, и отново се зае с задачата си. Единствените, на които наистина им липсваше чест в ден като този, бяха неработещите. Топна пръст във ведрото с вода на земята пред себе си, после го извади и го протегна над второто ведро до него. От върха на пръста и се откъсна и цопна капка вода. Тя премести ръка и го направи отново. Беше наказание, в което никой влагоземец нямаше да види особена значимост. Щяха да си помислят, че е лесна работа. Да седи на земята, опряла гръб на купчина дърва, да изпразва едно ведро и да пълни друго капка по капка. За тях едва ли щеше да е наказание изобщо. Така беше, защото влагоземците бяха мързеливи. Щяха да предпочитат да капят вода от ведро в ведро, вместо да носят камъни. Носенето на камъни обаче включваше действие, а действието беше добро за ума и за тялото. Местенето на вода беше безсмислено, безполезно. Не й позволяваше да изпъне крака, или да натовари мускулите си. А го правеше докато останалите в лагера прибираха шатрите за поход. От това наказанието ставаше десетократно по-срамно. Трупаше тох за всеки миг, в който не помагаше, а нищо не можеше да направи. Освен да мести вода капка по капка. Капка по капка. Това е ядоса, а след това ядът я засрами. Мъдрите никога не позволяваха гневът да завладее чувствата им. Трябваше да е търпелива и да се опита да разбере защо я наказват. От самото усилие да подходи към проблема и се искаше да запищи. Колко пъти можеше да стига до едни и същи заключения? Може би беше прекалено глупава за да го разреши. Може би не заслужаваше да е мъдра. Топна отново ръката си в ведрото и премести още една капка вода. Не й харесваше това, което й причиняваха тези наказания. Тя беше воин, въпреки че вече не носеше копието. Не се боеше от наказания, нито се боеше от болка. Но все повече се боеше, че ще се обесърчи и ще стане безполезна като някой, блуждаещ из пясъците. А искаше да стане мъдра, искаше го отчаяно. Това я изненадваше, защото не беше си и помислила, че може да пожелае нещо толкова страстно, откакто бе поискала да носи копията. И все пак бе наблюдавала мъдрите през тези последни месеци. Уважението и към тях бе нараснало и бе приела, че може да им бъде равна, за да помогне да се преведат таилците през това най-опасно време. Последната битка щеше да е изпитание, каквото народът и никога не бе познавал. Амис и останалите се трудеха, за да опазят аилците. А тя седеше и местеше капки вода. Добре ли си? Авиен да се сепна и посегна за ножа си толкова рязко, че едва не разля ведрата. В сянката на сградата, недалече от нея, стоеше жена с къса тъмна коса. Мин фаршоу, пълтов кобалтово син цвят, с сребърно везмо, и с шалче на шията. Гледаше я с кръстила ръце. Авиенда се отпусна и ръката й се отдръпна от ножа. Вече позволяваше и на влагоземци да я издеват. Добре съм, отвърна тя, като се мъчеше да не се изчерви. Тонът и поведението й трябваше да подскажат, че не иска да я посрамят с разговор. Но Мин Май не забеляза това. Нямаш ли? Нямаш ли някаква работа? Този път, авиенда не можа да надвия срама и лицето й поруменя правя каквото съм длъжна. Мин кимна, а Авиенда с усилие се овладя. Не можеше да си позволи да се ядоса на тази жена. Първо сестра я беше помолила да е мила с Мин. Реши да не се обижда. Мин просто не разбираше какво говори. Помислих си, че мога да поговоря с теб, каза Мин, загледана към лагера. Не знам към коя друга бих могла да се обърна. На АЕС седай не вярвам, а и той също. Вече не съм сигурна дали изобщо вярва на някого. Дори и на мен. Авиенде вдигна глава и видя, че Мин се е загледала в Ранд Алтор. Той крачеше из лагера, облечен в черно пълто, златно-червената му коса, бе грейнала на следобедната светлина. Сякаш се извисяваше над салдейците, които го придружаваха. Беше чула за събитията от предната нощ, когато се мирага го бе нападнала. Една от самите сенкодушни. Съжаляваше, че не я беше видяла, преди да я убият. Потръпна от тази мисъл. Ранд Алтор беше влязал в битка и бе спечелил. Макар да се държеше глупаво през повечето време, беше опитен воин и с голям късмет. Кой друг жив човек можеше да заяви, че лично е победил толкова много сенкодушни? Много чест имаше в него. Битката му го бе наранила по начини, които тя все още не можеше да разбере. Усещаше болката му. Беше усетила и при нападението на Семирага, Макар отначало погрешно да си беше помислила, че е кошмар, бързо бе осъзнала грешката си. Никой кошмар не можеше да е толкова ужасен. Още чувстваше ехото на онази невероятна болка, вълните от непоносима агония, яроста в него. Авиенде беше вдигнала тревогата, но недостатъчно бързо. Имаше тох към него заради грешката си. Щеше да се оправя с това, след като приключеше с наказанията си. Ако изобщо свършиха, ран Талтор ще се справи с проблемите си, каза тя и капна нова капка вода. Как можеш да кажеш това? Попита Мин и извърна очи към нея. Не можеш ли да усетиш болката му? Усещам я всеки миг, отвърна Виенда, стиснала зъби. Но той трябва да се изправи пред изпитанията си, както аз пред своите. Навярно ще дойде ден, когато двамата ще можем заедно да се изправим пред тях, но не сега. Трябва да съм му равна, добави тя на ум. Няма да застана до него като по низша Мин я изгледа мълчаливо и Авиенда се смрази, зачудена какви ли видения са е споходили този път. Казваха, че предсказанията и за бъдещето винаги се сбъдвали. Ти не си каквото очаквах. Най-сетне отрони Мин. Заблудила ли съм те? Попита Авиенда намръщено. Не, не е това. Мин се изсмя со. Имам предвид, че май сгреших за теб. Не знаех какво да мисля след онази нощ в Кемлин, когато е. Нощта, когато заедно обвързахме Ранд. Чувствам те близка и в същото време отдалечена. свира не. Май очаквах да ме потърсиш в момента, в който дойде в лагера. След като не го направи, се притесних. Помислих си, че може да съм те обидила. Нямаш тох към мен, отвърна Виенда. Добре, все пак се безпокоя понякога, че ще стигнем до сблъсък. И каква ще е ползата от един сблъсък? Не знам. Мин свираме не. Мислех си, че ще е по-аилски. Че ще ме предизвикаш на битка за чест. За него. Да се бием за мъж и сумтя виенда. Кой прави такова нещо? Ако имаше тох към мен, сигурно бих могла да настоя да танцуваме копията, но само ако беше Дева. И само ако и аз бях Дева. Сигурно бихме могли да се бием с ножове. Но това едва ли ще е честна битка. Каква чест може да се спечели, ако се биеш с някоя без опит? Мин се изчерви, все едно Авиенда я беше обидила. Колко странна реакция. Не съм сигурна. Стръсване на китката Мин измъкна нож от ръкава си и го завъртя между пръстите си. Едва ли съм беззащитна. Ново движение и ножът изчезна в другия ръкав. Защо влагоземците толкова обичаха да се перчат с такива фокуси с ножовете си? Том Мерилин също имаше слабост към това. Не разбираше ли Мин, че Авиенда можеше три пъти да изреже гърлото за времето, докато преметне ножа си като някой уличен фокусник. Авиенда обаче си замълча. Мин явно се гордееше с умението си и нямаше нужда да я обесърчава. Това не е важно. Отвърна Авиенда и продължи работата си. Не бих се била с теб, освен ако не си ми нанесла много тежка обида. Моята първосестра те смята за приятелка и бих искала и аз да те смятам за такава. Добре, отвърна Мин. Скръсти отново ръце и се загледа към Ранд. Хеме, това като че ли е добре. Трябва да призная, че идеята да го делим не ми харесва много. Авиенда се поколеба. После топна пръст в ведрото. На мен също. Най-малкото не й харесваше идеята да го дели с жена, която не познаваше много добре. Тогава какво ще правим? Ще продължаваме както до сега. Отвърна Авиенда. Ти си имаш каквото желаеш, а аз съм заета с други неща. Когато дойде друго време, ще ти кажа. Много, много прямо от твоя страна, каза Мин объркано. Заета си с други неща, например да си топиш пръста в това ведро и да капеш в другото. А Виенда отново се изчерви. Да, точно така. Ще ме извиниш. Стана и бързо се отдалечи. Знаеше, че не трябва да си ядосва, но не можа да се сдържи. Мин да й натяква за наказанието й, да не може да отгатне какво искат мъдрите от нея. Ранд Алтор. Непрекъснато да се излага на опасност, а тя да не може пръста си да мръдне, за да му помогне. Не можеше да търпи повече. Закрачи през кафявата трева, стискаше и отпускаше и умруци. Искаше да е, колкото се може по-далече от Ранд. Както беше тръгнал този ден, щеше да забележи набръчкания и пръст и да я попита, защо го е топила. Ако разбереше, че мъдрите я наказват, сигурно щеше да направи нещо безразсъдно и да се изложи като глупак. Мъжете бяха такива, а Ранд Алтор най-много от всички. Газеше по жилавата трева, по четвъртитите петна на мястото на вдигнатите палатки, провираше се между щъкащите насам на там благоземци. Подмина редица войници, които си подаваха чували с зърно и ги мятаха на голям фургон с впряк от два товарни коня с огромни копита. Вървеше и едва се сдържаше да не избухне. Истината беше, че самата тя май беше готова да направи нещо безразсъдно, също като Ранд Алтор. Защо? Защо не можеше да разбере в какво греши? Другите илци в лагера, като че ли също не знаеха, макар разбира се, да не бяха говорили пред нея за наказанията й. Добре помнеше, че бе виждала подобни наказания, докато беше дева, но пък знаеше, че трябва да стои на страна от работите на мъдрите. Заобиколи фургона и се усети, че отново е тръгнала към Ранд Алтор. Той говореше с трима от интендантите на Даврам Башир без цяла глава по-висок и от тримата. Един от тях, мъж с дълги черни мустаци, посочи към коневръзите и каза нещо. Ранд зърна Виенда и вдигна ръка към нея. Но тя бързо се обърна и продължи към Аилския стан в северната част на муравата. Стисна зъби, мъчеше се, безуспешно, да окроти гнева си. Никакво право ли нямаше да се ядоса, дори на самата себе си? Светът отиваше към края си, а тя си губеше времето с наказание. Забелязана пред малка група мъдри, Амис, Баир и Мелайне, стояха до купчина, стегнати за път кафяви шатри. Дългите вързопи имаха ремаци, за да се носят по-лесно на рамо. Трябваше да се върне при ведрата и да удвои усилията си. Но не го направи. Като дете с пръчка, подгонило Нарша, закрачи кипнала право към мъдрите. Авиенда, попита Баир, приключи ли вече с наказанието си? Не, не съм заяви тя и спря, стиснала и умруци. Вятърът задърпа роклята й, но тя я остави да заплющи. Забързани лагерни работници, аилци, както и салдейци, ги заобикаляха отдалече. Защо? попита Баир. Не се учиш достатъчно бързо, добави Амис и поклати белокосата си глава. Не се уча достатъчно бързо ли? Научила съм всичко, което поискахте от мен. Запомних всеки урок на изуст, повторих всеки факт, Изпълних всяко задължение. Отговорих на всичките ви въпроси и видях как кимахте одобрително на всеки отговор. Изгледа ги от високо и продължи: Мога да преливам по-добре от всяка жива илка. Оставих копията и приех мястото си сред вас. Изпълних всяко свое задължение и потърсих чест при всеки повод. Но вие продължавате да ми давате наказание. Повече няма да го търпя. Или ми кажете какво искате от мен, или ме изгонете очакваше гняв. Очакваше разочарование. Очакваше да й обяснят, че една проста чирачка няма право да възразява на мъдри. Очакваше най-малкото да й наложат още по-тежко наказание заради дързостта й. с поглед погледна Мелайне и Баир, после каза, не ние те наказваме, Чедо. Грижливо подбираше думите си. Тези наказания идват от самата теб. Каквото и да съм направила, заяви Авиенда. Не разбирам, защо трябва да ме правите на Дацанг. Засрамвате себе си, като се отнасяте с мен така. Дете, ами си я погледна в очите. Отхвърляш ли наказанията ни? Да, отвърна тя с разтоптяно сърце. Отхвърлям ги. Смяташ, че залозите ти са силни като нашите. Така ли? Попита Баир, заслонила с ръка старческото си лице. Смяташ, че си ни равна, равна на тях? Обзея паника. Не съм им равна. Имам още години да се уча. Какво правя? Можеше ли да отстъпи, да ги помоли за прошка, да срещне някак своят ох? Трябваше бързо да се върне при наказанието си и да мести водата. Да, точно това трябваше да направи. Трябваше да отиде и не виждам повече причина да се уча. Чу се да казва вместо това: Ако тези наказания са единственото, което ви е останало да ме учите, длъжна съм да приема, че съм научила всичко, което трябва вече съм готова да се присъединя към вас, стисна зъби в очакване да последва взрив от гняв и неверие. Къде и беше умът? Не трябваше да допуска глупавите приказки на Мин да я разгневят толкова. И тогава Баир започна да се смее. Звучен смях с цяло гърло, нелеп за толкова дребна жена. Мелай не се присъедини към нея. Слънцекосата дева се държеше за издутия от бременността корем. Трябваше и повече време, отколкото на теб, Амис, Възкликна Мелайне, най-упоритото момиче, което съм виждала. Изражението на Амис беше необичайно добронамерено. «Добре си дошла, сестро», каза тя. Авиенда примигна. «Какво? Вече си една от нас, момиче?» Каза Баир. «Или скоро ще бъдеш, но аз ви се опълчих. Една мъдрат не може да позволи на други да я тъпчат», каза Амис. «Ако дойде в сянката на нашето сестринство смисленето на чирачка, никога няма да види себе си, като една от нас. Баир хвърли поглед към Ранд Алтор. Той стоеше в далечината и говореше с сарин. Така и не разбирах колко важни са порядките ни, докато не проучих тези Айс е седай. Най-нише стоящите се умилкват и просят като кучета, а тези, които се смятат за по-висши от тях, ги пренебрегват. Цяло чудо е, че изобщо постигат нещо. Но при мъдрите има иерархия, каза Виенда. Нали? Иерархия? Амис беше озадачена. Някой от нас имат повече чест от други, спечелена с мъдрост, действие и опит. Мелай не вдигна пръст. Но е важно, жизнено важно дори, че всяка мъдра е готова да защити своя кладенец. Ако вярва, че е права, не може да си позволи да бъде изтикана на страна, дори от друга мъдра, колкото и да е стара или мъдра. Никоя жена не е готова да се присъедини към нас, докато не заяви, че е готова продължи Амис, трябва да се представи като равна на нас. Едно наказание не е истинско наказание, освен ако не го приемеш, а виенда, каза Баир, все така усмихната. Смятахме, че си готова още преди няколко недели, но ти упорито продължаваше да се подчиняваш. Започнах да си мисля, едва ли не, че си горделива, момиче, добави с мила усмивка Мелайне. Не е вече момиче, поправи Амис. О, още си е момиче, каза Баир, докато не се свърши още едно нещо. А Виенде беше замаяна. Бяха казали, че не се очи достатъчно бързо. Не се очи да държи на себе си. Никога не беше позволявала на други да я разиграват, но тези жени не бяха други, бяха мъдри, а тя им беше чирачка. Какво ли щеше да се случи, ако Мин не я беше разгневила, трябваше да й благодари, макар Мин да не разбираше какво е направила, докато не се свърши още едно нещо. Какво още трябва да направя? Попита Виенда. Руидин, каза Баир. Разбира се. Една мъдра посещаваше свещения град два пъти в живота си. Веднъж, щом станеше чирачка, веднъж, щом станеше пълноправна мъдра. Нещата вече ще са различни, каза Мелайне. Руидин вече не е като някога. Това не е основание да изоставим старите порядки, отвърна и Баир. Градът може да е отворен, но никой няма да е толкова глупав, че да мине между стълбовете. Авиенда, ти трябва да, Баир, прекъсна я мис. Ако нямаш нищо против, бих искала аз да й го кажа. Баир се поколеба, после кимна. Да, разбира се. Така е редно. Сега ти обръщаме гръб, Авиенда. Няма да те видим повече, докато не се върнеш при нас като сестра, завърнала се от дълго пътуване. Сестра, за която сме забравили, че познаваме, добави с усмивка Мелайне. Двете се обърнаха. А Амис тръгна към терена за пътуването. Авиенда побърза да я догони. Този път можеш да си облечена. Полага се на положението ти, заговори Амис. Обикновено щях да те посъветвам да отидеш пеш до града, въпреки че вече знаем пътуването, но смятам, че в този случай ще е най-добре да се заобиколи обичаят. Все пак, не бива да пътуваш пряко до самия град. Съветвам те да отпътуваш до твърдината студени скали. И оттам да продължиш пеш. Трябва да прекараш известно време в триделната земя, за размисъл. Авиенда кимна. Ще ми трябва мях с вода и храна. Готови са и те чакат в укреплението, каза Амис. Очаквахме да прескочиш скоро тази пропаст. Трябваше да си я прескочила преди дни, след всички намеци, които ти подадохме. Авиенда заби поглед в земята. Няма от какво да се срамуваш, увери и Амис. Бремето е на нашите плещи. Въпреки шегите на Баир, ти се справи добре, някои жени прекарват месеци и месеци в наказания, докато решат, че им стига. Трябваше да сме твърди с теб, дете. По-твърди, отколкото съм виждала до сега да се отнасят с готова чирачка. Толкова малко време остава. Разбирам. Отроня Виенда. И ви благодаря. Амис и сумтя. Принуди ни да сме много изобретателни. Запомни това време и срама, който изпита, защото е срамът, който ще изпита всяка дацанг, ако я оставиш на съдбата й. И не могат да се измъкнат просто като настоят за избавление. Какво правите, ако някоя чирачка заяви, че е готова да бъде мъдра още през първите няколко месеца обучение? Ще я напердашим няколко пъти и ще я пратим да копаят дубки сигурно. Не знам обаче това да се е случвало някога. Най-близо беше Севанна. Авиенда се беше чудила защо мъдрите бяха приели Севанна без възражение. Заявлението й явно се беше оказало достатъчно и Амис и другите са били принудени да я приемат. Амис придърпа шала си. При девите, които пазят терена на пътуването, има един вързоп за теб. Щом стигнеш до Руидин, пътувай до центъра на града. Ще намериш стъклените колони. Мини през центъра им и после се върни тук. Изкарай дните си в бягане до града. Толкова те натоварихме, че това време ти е нужно за размисъл. Сигурно ще е последното, което ще имаш за дълго. Авиенда да кимна. Битката иде. Да, върни се бързо след като минеш през стълбовете. Ще трябва да обсъдим как най-добре да се оправим с Кара Карн. Той се е променил след последната нощ. Разбирам. Авиенда да си пое дълбоко дъх. Върви и се върни. Старата жена натърти на последната дума. Някои не оцеляваха Фруидиин. Авиен да я погледна мълчаливо в очите и кимна. Амис в много отношения и беше като втора майка сега я е възнагради с рядката си усмивка. В следващия миг и обърна гръб като другите две. Авиенда вдиша дълбоко и погледна над отъпканата трева към къщата, където Ранд говореше с интендантите. Лицето му беше изопнато, ръката с отсечената длан безад гърба му. С другата ръкомахаше оживено. Усмихна му се, макар да не гледаше към нея. Ще се върна за теб, после леко затича към терена на пътуването, взе вързопа и заплете портал, който щеше да я прехвърли на безопасно разстояние от твърдината студени скали до едно скално образование, наречено копието на девата, от което щеше да пробяга до твърдината и да се приготви. Порталът се разтвори и я е лъхна познатият сух въздух на пустинята. Тя се шмугна през него. Ликуваше, че ста и се беше върнала. Излязох през малък шлюз, а я е седай, заговорише Мерин, навела глава пред другите в палатката. Всъщност не беше трудно, след като напуснах кулата и стигнах в града. Не посмях да замина през някой от мостовете. Не можех да позволя Амирлин да разбере какво правя. Романда я гледаше, скръстила ръце. Две месингови лампи осветяваха палатката, шест жени слушаха разказа на бегълката. Лелейн също бе тук, колкото и да се беше мъчила Романда да, да скрие от нея за срещата. Беше се надявала, че слабичката синя, замаяна от високото си положение в лагера, няма да прояви интерес към толкова дребно събитие. До нея беше Сюан. Бившата Мирлин се беше лепнала за Лелейн като репей. Романда беше неимоверно доволна от новооткритата способност да се цери осмиряване. Все пак беше жълта в края на краищата. Но отчасти съжаляваше, че се беше случило точно с Сюан. Сякаш Леане не изтигаше. Не беше забравила лукавия нрав на Сюан, въпреки че толкова много други в лагера май го бяха забравили. Смалената мощ в силата не означаваше отслабени възможности да се плетат интриги. Шериам също беше тук, естествено. Червенокосата пазителка седеше до леяне. Шериам напоследък се държеше отчуждено и едва поддържаше достоинството, полагащо се за Ес Седай. Глупава жена. Трябваше да бъде свалена от поста. Всички го разбираха. Ако Егвин изобщо се върнеше а Романда се молеше тя да се върне, макар и само за да осуети плановете на Лелейн. Щеше да се отвори шанс. Нова пазителка. Другата сестра в палатката беше мъгла. Романда и Лелейн бяха спорили. Сдържано, разбира се, коя първа да разпита Шемерин. Решили бяха, че ще е най-честно да го направят заедно. Тъй като Шемерин беше жълта, Романда имаше правото да свика заседанието в своята палатка беше пълна изненада, когато Лелейн се появи не само с Сюан, но и с Шериан по петите. Но така и не бяха оточнили колко придружителки да доведе всяка. Тъй, че Романда беше останала само с мъгла, жената с яките рамене седеше до нея и кротко слушаше изповедта. Дали Романда не трябваше да повика още някоя? Щеше да е прекалено явно търсене на равновесие, понеже щеше да забави разпита. Макар, че това всъщност изобщо не беше разпит. Шемерин говореше охотно, без да се съпротивлява на въпросите. Седеше на малко три крако столче пред тях. Романда рядко беше виждала толкова готово да се самонаказва дете. Не е дете, поправи се тя. Пълноправна А.С. Седай е каквото и да казва. Да те изгори дано, Елайда, че си превърнала една от нас в това. Шемерин беше някогаш на жълта. Проклятие, тя все още беше жълта. Приказваше вече повече от час, отговаряше на въпроси за положението в бялата кула. Сион първо я беше попитала как я успяла да избяга. «Моля да ми простите, че потърсих работа в лагера, без да дойда при вас». «Ай е, седай», казаше Мерин, навела глава. Но аз избягах от кулата в нарушение на закона. Като посветена, напуснала без разрешение, съм бегълка. Знаех, че ще бъда наказана, ако се разкрия. Задържах се в района, защото го познавам добре. Когато дойде армията ви... Видях възможност за работа и я използвах. Но моля ви, не ме принуждавайте да се върна. Няма да представлявам опасност. Ще потърся живот като обикновена жена и няма да използвам способностите си. Ти си Ариес Седай, заяви Романда, като се постара да не издаде гнева си. Поведението на тази жена придаваше много повече достоверност на казаните от Егвин неща за властолюбивото управление на Елайда в кулата. Каквото и да твърди Елайда. Аз, Шемерин само поклати глава. Светлина. И преди не беше от най-самоуверените Айес Седай, но беше стъписващо колко ниско е паднала. Кажи ми за този шлюз, подкани Асюн и се наведе напред. Къде е? В югозападния край на града, Айес Седай, отвърна Шемерин. На пет минути път от древните статуи на Елеян Аландерин и стражниците й. Поколеба се и добави смутено. Но вратата е малка, не можете да преведете през нея никаква войска. Знам я само защото имах задължението да се грижа за просяците, които живеят там. Все пак искам карта, каза Сюан и се обърна към Лелейн. Добре ще е да имаме карта, нали? Идеята е разумна. Отвърна Лелейн с дразнещо великодушен тон. Искам да знам повече за твоето положение, каза Мъгла. Как Елайда изобщо е могла да си помисли, че понижаването на сестра е разумно? Егвиин наистина говори за това, и аз наистина си помислих, че е невъзможно. Какво си мисли Елайда? Аз не мога да говоря какво мисли Амирлин. Отвърна Шемерин и се присви, щом жените в палатката изгледаха многозначително заради това, че нарича Елайда Амирлин. Вниманието на Романда обаче бе привлечено от друго. Нещо дребно пълзеше под платнището на пода на палатката, от единия ъгъл към центъра. Светлина. Мишка ли беше? Не, твърде малко бе. Може би шторец. Тя помръдна притеснено на мястото си. Но все пак трябва да си направила нещо, за да предизвикаш гнева и настоя мъгла. Нещо, с което да заслужиш такова отношение. Аз. Шемерин замълча. Незнайно защо продължаваше да се озърта към Сион. Глупава жена. Романда почти бе готова да реши, че Елайда е постъпила правилно. На Шемерин изобщо не трябваше да се дава шалът. Разбира се, понижаването и в посветена изобщо не беше начинът това да се поправи. На Мирлин не биваше да се дава толкова много власт. Да, под платнището определено имаше нещо. Придвижваше се решително към центъра на палатката, малка бучка, която се избутваше над ласъци напред. Бях слаба пред нея. Най-сетне заговорише Мерин. Говорихме за световни събития. Не можех да ги приема спокойно. Не проявих самообладанието, полагащо се за една Айес Седай. Това ли е? Попита Лелейн. Не си заговорничала срещу нея? Не си и противоречала? Шемерин поклати глава. Бях предана. Трудно ми е да го повярвам. Заяви Лелейн. Аз и вярвам, каза Сухосюан. Шемерин по няколко повода показа достатъчно добре, че Елай да я държи в джоба си. Това си е опасен прецедент, отбеляза мъгла. Душата ми да изгори много опасен. Да, съгласи се Романда. Все така държеше под око пълзящото под плътнището нещо. Според мен е използвала горката Шемерин за пример, за да подготви бялата кула за идеята за понижаване. Това ще й позволи да го използва срещу истинските си противнички. Всички в палатката се умълчаха. Заседателките, които подкрепяха Егвин, най-вероятно щяха да са първи в списъка на понижените, ако Елайда утвърдеше властта си и Айес седа и се обединяха. Мишка ли е това? Попита Сюан и посочи платнището. Много е малко, отвърна Романда. Не е важно. Малко ли? Възкликна Лелейн и се наведе. Романда се намръщи и отново хвърли поглед към пълзящата бучка. Наистина като че ли се беше оголемила. Всъщност, бучката внезапно се раздвижи и подскочи нагоре. Платнището се разцепи и от него използят лъста хлебарка, голяма колкото зряла смокиня. Романда се дръпна отвратена. Хлебарката се разтича по платното. Сюан смъкна обувката си, за да я смаже. Но дъното на палатката до процепа се изду и изкочи втора хлебарка. После трета, а след нея цяла вълна. Изригнаха от цепнатината като пръски горещ чай от опарена уста. Черно кафя в килим от дращащи, пълзящи, суетящи се гадини, които извираха припряно нагоре в бързината си да избягат. Жените се разпищяха от отвращение, западаха столчета и столове. След миг в помещението нахлуха стражници. Широко плещестият рорик, обвързан към мъгла. И онзи смуглият, коравият като камък бурин шерен, обвързаният към лелейн. Бяха извадили мечовете си, но хлебарките, изглежда, ги объркаха. Спряха и зяпнаха извиращия поток мръсни твари. Шериям скочи на стола си. Сион преля и започна да трепе най-близките гадини. Романда мразеше да прибягва до единствената сила за смърт, дори срещу толкова отвратителни същества, но се усети, че и тя прелива въздух и мачка насекоми на откоси. Само тварите извираха прекалено бързо. Скоро целият пот гъмжеше от тях и ая седай се принудиха да изтичат навън, в тъмното. Рорик затвори платнището на входа, макар че това нямаше да спре насекомите да изпълзят. Романда неволно прокара пръсти през косата си просто за да се увери, че някоя гадина не е проползяла в нея. Потръпна, щом си ги представи как лазят по тялото й. Има ли в палатката нещо, което ти е скъпо? Попита Лелейн и посочи. На светлината отвътре се виждаше, че гадините са плъзнали по стените. За миг Роман да си помисли за дневника си, но знаеше, че след тази напаст никога повече няма да може да пипне страниците му. Нищо, на което да държа. Отвърна тя, и така огън. И нищо, което да не мога да възстановя. Другите се присъединиха към нея и палатката лумна в пламъци. Рорик отскочи назад, щом преляха. На Роман Дей се стори, че чува как насекомите вътре пукат и пръщят. Ая седай се отдръпнаха от внезапно лъхналата горещина. След миг цялата палатка гореше. От околните шатри наискачаха жени, за да видят какво става. Това не беше естествено. Промълви мъгла. Тия хлебарки бяха с четири прешленчета. Моряците казват, че ги имало на корабите, които ходели до шара. Е, не е най-лошото, което сме виждали от тъмния. Подхвърли Сион. Ще виждаме много по-лошо. Помнете ми думите. Хвърли поглед към Шемерин. Еласмен. Искам да ми направиш тази карта. Светлина. Помисли Романда. Егви не права. Иде. И то бързо, а момичето беше затворено. Беше се срещнала с съвета, предната нощ в света на сънищата и ги осведоми за ужасната си вечеря с Елайда и последствията от нея. И все пак отказваше да я освободят. Догарящата палатка миришеше на Дим. Само това бе останало на Романда от всичко, което си бе имала на света. Кулата обаче трябваше да е цяла. Каквото и да струваше това. Готова ли бе да се преклони пред Елайда, да сестрите да се обединят? Готова ли бе отново да облече роклята на посветена, ако това щеше да донесе единство за последната битка? Не можеше да реши. А това я безпокоеше почти толкова, колкото я беше притеснило гъмжилото плъзнали хлебарки. Глава 27. Коцият кон. Мат не се измъкна от лагера. Без Айес Седай, разбира се. Проклети жени. Яздеше по древния каменен път. Вече без бандата, разбира се. Обаче с трите Айес Седай, двама стражници, Талманес, едно товарно животно и том. Добре поне, че Лудра Аматера и Егианин не настояха да дойдат. Групата без друго беше преголяма и така. Три иглените борове стояха край пътя като стражи, носеше се мелодичният зов на сипка. Все още имаше няколко часа до зале слънце. Беше спрял бандата някъде по пладне и сега яздеше малко пред групичката Аес Седай и Стражници. След като бе отказал на Джолайн коне и средства – нямаше да му позволят да спечели нова точка. Не и след като можеха да го принудят да ги отведе до селото, където можеха да прекарат поне една нощ в хан с меки легла и топла баня. Беше отстъпил без да спори много. Не му харесваше, че още езици ще се раздрънкат за бандата. А жените обичаха да клюкарстват, дори Айес Седай. Но пък нямаше и начин бандата да не предизвика вълнение в селото с минаването си. Ако сянчански патрули бяха стигнали до тези криволичещи планински пътеки. Е, Мат щеше просто да води бандата твърдо на север и толкова. Нямаше смисъл да се реве за това. А и вече бе започнал отново да се чувства добре, както си яздеше пипс по пътя и свежият пролетен вятър лъхаше в лицето му. Беше си облякал едно от по-старите пълта червено с кафя в хастар, разкопчано, та да се вижда тъмната му Ей, това беше цялата работа. Да пътува до нови села, да хвърля заровете в хановете, да пощипне по някое слугинче. Нямаше да мисли за Тион. Проклета се Анчанка. Тя щеше да е добре, нали? Уф, ръцете направо го сърбяха за заровете. От кога не беше сядал да играе с обикновени хора, вярно, не бяха от най-чистите и говореха грубо, но пък бяха добросърдечни. По-добри си бяха от благородниците. Талманес яздеше още по-напред. Сигурно жадуваше за хубава кръчма повече и от мат, място, където да поиграе на карти. Той заровете ги презираше, но можеше и да нямат избор. Селото беше с прилична големина, може би заслужаваше да се нарече и градче, но едва ли щеше да има повече от 3-4 хана. Изборът им щеше да е ограничен. Прилична големина, помисли си мат, ухили се и се почеса по тила. Хиндерстап щеше да има само 3 или 4 хана, т.е. щеше да си е съвсем малко градче ами че той още помнеше как беше взел Бейрлун за голям град. А Бейрлун едва ли беше по-голям от този хиндерстап. Един ездач се изравни с него. Том пак се беше вторачил в онова проклето писмо. Лицето на дългорестия веселчун беше умислено, ветрецът развяваше бялата му коса, докато се взираше в думите. Все едно, че не ги беше чел вече хиляда пъти. Защо не го прибереш това? каза мат. Доста време му беше трябвало да склони Веселчуна да дойде до селото, но Том имаше нужда от това, имаше нужда от малко развличане. Сериозно, Том, знам, че нямаш търпение да намериш Моарейн. Но ще минат още няколко недели, докато успеем да си измъкнем, а препрочитането на това писмо няма да донесе нищо. Само те притеснява още повече. Том Кимна изгъна листа. Прав си мат, но това писмо го носи от месеци. Сега, след като го показах, чувствам, че. Ами, просто искам да се заема с това. Знам. Мат зарея поглед далече напред. Муарейн, кулата Генджи, имаше чувството, че почти може да я види, извисила се на хоризонта. Натам сочеше пътят му, а Кемлин беше просто край пътен камък. Ако Муарейн все още беше жива, светлина, до какво ли пък щеше да доведе това, как щеше да реагира Ранд? Спасяването беше друга причина да му се иска една добра игра на зарове. Защо се бе съгласил да иде с Том в тая кула? Ония е проклети змии и лисици. Никакво желание не изпитваше да види тях отново. Но също така не можеше да остави Том да иде сам. В това имаше неизбежност. Все едно, че част от него винаги беше знаела, че ще трябва да се върне и отново да се изправи пред онези същества. Два пъти вече го бяха изиграли а елфините бяха вързали нишки и с мозъка му с онези спомени в главата му. Дълг имаше да урежда с тях, това беше сигурно. Мат не изпитваше кой знае каква обичка към Муарейн, но нямаше да им я остави. Нищо, че беше Аес Седай. Кръв и пепел. Сигурно щеше да се изкуси да нахлуе там и да спаси дори някой от отстъпниците, ако го държаха в плен. А, ма имаше една. Ланфеар беше пропаднала през същия портал – да го изгори Дано, какво щеше да направи, ако я намереше там? И нея е ли щеше да освободи? Глупак си ти, матка от Никакъв герой не си, просто глупак. Ще намерим Моарейн, Том, каза Мат. Имаш думата ми да ме изгори Дано. Ще я намерим. Но първо трябва да отведем бандата някъде на безопасно и наистина ни трябва информация. Бейл Домон твърди, че знае къде е кулата, но няма да съм спокоен докато не стигнем в някой голям град и не подушим из него за слухове и приказки за тая кула. Все някой трябва да знае нещо. Освен това, ще ни трябва продоволствие, а се съмнявам, че ще намерим нужното из тия планински селца. Трябва да стигнем до Кимлин, ако е възможно, макар че може би ще се спрем в четиримата крале по пътя. Тон Кимна. Мат виждаше как го гложди мисълта, че Моарейн е в плен, изтезавана и кой знае още какво светлосините очи на Том гледаха някак зареяно. Защо се тормозеше толкова много? Какво беше за него Муарейн, освен поредната Аес Седай, една от онези, заради които племенникът му бе изгубил живота си? Да го изгори дано и сумтя мат. Не трябва да мислим за тия неща. Том, ще си изкараме една хубава вечер с зарове и смях. Може би ще има време и за някоя и друга песен. Том кимна и лицето му малко се оживи. Котията с лютнята му беше вързана на гърба на коня. Щеше да е добре да го види да я е отваря пак. Смяташ ли пак да пожонглираш за вечерята си? Чирако, попита на смешливо Том. По-добре ще е, отколкото да свиря на оная проклета флейта. Избоботи мат. Хич ме нямаше с нея. Рант обаче се справи добре, нали? В главата му се завихриха цветове и се сляха в образ на Ранд. Седеше сам самичък в някаква стая. Беше изпружил крака, облечен в пишно извезана риза с черно-червено пълто, захвърлено смачкано до дървената стена до него. Едната му ръка бе долепена до челото, сякаш го мъчеше главоболие. Другата му ръка беше. Другата ръка свършваше с чуканче. Първия път, когато Мат бе видял това, преди няколко недели, се беше стъписал. Как бе изгубил ран ръката си? Изглеждаше почти умрял, изпружен, така и неподвижен макар че устните му май се движеха, бълнуваше нещо или мърмореше. Да те изгори дано, помисли си Мат. Какво си направил? Е, поне не беше наблизо. Смятай, че си извадил късмет, каза си Мат. Животът напоследък не беше от най-леките, но все пак можеше да се е лепнал и за Ранд. Е, Ранд беше приятел, да, но Мат нямаше намерение да е с него, когато Ранд полудееше и избиеше всичките си познати. Приятелството си е приятелство, обаче глупостта си е глупост. Щяха да се бият заедно в последната битка, разбира се, нямаше как. Мат просто се надяваше да е достатъчно далече от бойното поле и всички владеещи са един побъркани мъже. Да, Ранд, рече Том. Можеше да си живее добре като веселчун, гарантирам. Можеше и истински бард да стане, ако бе започнал като по-млад. Мат тръсна глава, за да разпръсне видението да те изгори дано, ранд. Остави ме на мира, онези дни бяха по-добри, нали мат? Том се усмихна. Ние тримата, докато си пътувахме по река Аринел. Смърдралите, дето ни гонеха неясно защо? Добави на мат. И онези дни не бяха по-леки. Мраколюбците пък се пробваха да ни намушкат в гърба всеки път, щом се обърнем. По-добре, отколкото да се опитват да ни убият голам и отстъпници. Все едно да кажеш, че се радваш да имаш клуб на шията вместо меч в корема. От клуба поне можеш да избягаш, мат. Том поглади с юмрук дългите си бели мустаци. Забият ли ти меча, не можеш да направиш кой знае какво. Мат помълча, после неволно се разсмя. Потърка с пръсти шала на шията си. Май си прав, Том. Май си прав. Добре де, защо днес не вземем да забравим всичките тия ужаси. Да се престорим, че нещата са си както някога. Не знам дали е възможно, момко. Че защо да не е, настоя Мат упорито. О, възкликна Том с насмешка. Значи, както някога, когато си мислеше, че старият Том Мерилин е най-мъдрият и най-много пътувал по света човек, когато си виждал, и ще се престориш на зяпналото селенче, дето се вкопчваше в наметалото ми всеки път, що минем през някое село с повече от един хан в него. Е, де, не бях чак толкова зле позволи ми да не се съглася, мат, изкиска се Том. Не помня много. Мат пак се почеса по главата. Но помня, че двамата с Ранд се справихме съвсем добре сами, след като се разделихме с теб. Успяхме да се доберем до Кимлин поне. Върнахме ти проклетата лютня невредима, нали? Доста получукана всъщност. Да те изгори дано, я стига. Възмути се Мат. Ранд буквално спа стая лютня. Нямаше и да помисли да я продадем дори когато бяхме толкова гладни, че щяхме ботушите да си изгризем, ако не ни трябваха, за да стигнем до следващото градче. Онези дни му бяха мътни, пълни с дубки, като желязно ведро, оставено да ръждясва цяла зима. Но беше възстановил някои неща. Том пак се изкиска. Не можем да върнем време, мат. Колелото се е превъртяло за добро или за лошо. И ще продължава да се върти, докато гаснат светлини и гори се смрачават – докато бури ехтят и небеса се сриват. Ще се върти. Колелото не е надежда, колелото не го интересува, колелото просто е. Но докато се върти, хората могат да се надяват, хората могат да се интересуват, че докато гасне една светлина, друга ще лумне след време и че всяка кипнала буря все някога ще затихне. Докато колелото се върти. Докато се върти, това малко на песен избива Том. Да. Отвърна Том почти с въздишка. Стара, забравена вече всъщност. Открил съм три версии, всичките са същите думи, нагласени за различни мелодии. Предполагам, че районът ми напомня за нея. Казват, че самата Дорео била написала текста. Район ли? Възкликна Мат изненадано и огледа три иглените борове. Том кимна замислено. Този път е стар Мат. Древен. Вероятно го е имало още преди разрушението. Такива забележителности обикновено си намират място в песни и разкази. Мисля, че този район е тъй наричаният някога разцепени хълмове. Ако е така, значи сме в някогашната кореманда, близо до орлови предели. Ба слагам, че ако изкачим Еония хълмове, ще намерим стари укрепления. И какво общо има това с Дорейл? Попитам ад притеснено. Дорейл беше някогашна кралица на Аридол. Гостувала е тук, отвърна Том написала е няколко от най-хубавите си стихотворения в Орлови предели. Да ме изгори дано, помисли мат. Помня го. Помнеше как стои на стените на високо укрепление, на студен планински връх. И гледа надолу към дълъг лъкатушещ път, накъсан и разбит, по който пъпли армия с виолетови знамена. Пъпли нагоре под дъжд от стрели. Разцепени хълмове. Една жена на балкона. Кралицата. Потръпна и прогони спомена. Аридол бе една от древните държави, въздигнали се преди много време, когато Манедерен беше сила. Столицата на Аридол имаше друго име – Шадар Логот. От дълго време не бе усещал притеглянето на рубина на такама. Почти бе започнал да забравя какво е да е привързан към нея, ако изобщо бе възможно да се забрави такова нещо. Но понякога си спомняше онзи рубин, червен като собствената му кръв, и старата страст, старият купнеж – отново се промъкваше в него. Мат тръсна глава, за да потисне спомените. Да го изгори дано, нали беше тръгнал да се забавлява. Хубаво време беше, подхвърли разсеяно Том. Стар се чувствам напоследък, Мат, като избеляла завивка, окачена да се суши на вятъра. Цветовете и само намекват за някогашната си яркост. Понякога се чудя, дали изобщо съм ти от полза вече. Едва ли имаш нужда от мен? Какво? Разбира се, че имам нужда от тебе, Том. Побелелият веселчун го изгледа. Проблемът с теб, Мат, е, че всъщност те бива в лъженето. За разлика от другите две момчета. Сериозно ти казвам. Да ме изгори дано. Знам, че можеш да духнеш и да тръгнеш да си пътуваш сам и да си разказваш историите като някога. Но нещата тук може да тръгнат не толкова гладко и със сигурност ще ми липсва мъдростта ти, че как и иначе, Човек има нужда от приятели, на които да се довери, нали така? Леле, Мат. Очите на Том блеснаха насмешливо. Ти май си решил да ми повдигаш духа, а, та да остана с теб и да правя каквото трябва, вместо да избягам и да търся приключения. Много отговорно, момче. Какво те е прихванало? Мат се намръщи. От брака ще да е. Да ми изгори дано, няма да престана да мисля за пиене и комар. Талманес отпред го чу и се обърна, погледна го и завъртя очи. Том се засмя. Е, момко, не исках да те обесърчавам. Просто си бъбрим. Все още имам няколко неща, които мога да покажа на този свят. Ако наистина мога да освободя Муарейн, е, ще видим. Освен това, някой трябва да е тук и да наблюдава, а после да го нареди всичко на песен някой ден. Да, извади от дисагите пъстрото си веселчунско на метало и се заметна гордо с него. Е, каза Мат. Когато пишеш за нас, можеш да добавиш няколко чутовни штриха, ако решиш да включиш куплет, и за Талманес. Знаеш какво как все подслушва и дебне, и колко гадно мирише, понеже изобщо не се къпе. Това го чух, подвикна Талманес отпред. Изобщо не е вярно. За това го казах, отвърна Мат. Том само се засмя и заоправя гънките на наметалото, за да изглежда по-впечатляващо. Не мога да обещая нищо и се изкиска отново. Макар, че ако не възразяваш, мат, мисля да се отделя от вас, щом влезем в селото. Ушите на един веселчун могат да уловят малко информация, която няма да се изрече пред войници. Малко е по-добре от нищо, каза мат и се почеса по брадичката. Ванин твърдеше, че ще намеря селото точно след завоя. Чувствам се все едно, че вървя през тунел вече от няколко месеца, без никаква гледка или звук от външния свят да ме изгори дано, но ще е хубаво да знам къде е Ранд, макар и само за да знам къде да не ходя. Цветовете се завъртяха и му показаха Ранд, но той стоеше в някаква стая без прозорец и видението с нищо не подсказа на мат къде може да е. Животът си е тунел, каза Том. Хората очакват един веселчун да носи информация, затова я измъкваме и я изтупваме за показ, но повечето новини, които разказваме, са само поредният низ истории, в много случаи по-недостоверни от баладите от преди хиляда години. Мат кимна. Ще видя дали ще мога да измъкна нещо за набега. Добави Том. Кулата Генджи. Мат свира мене. По-вероятно е да намерим каквото ни трябва в четиримата крале или в Кемлин. Да, знам. Но Овер ме накара да обещая, че ще проверя. Ако не беше наредил на Ноал да го занимава, щях да очаквам, че като отворя дисагите, ще го намеря там. Наистина искаше да дойде. Кръчмите не са място за малко момче и сумтя мат. Жалко обаче, че мъжете в лагера ще го покварят повече и от кръчмите. Е, той остана съвсем послушно, щом Нуал извади игралното табло. Овер беше убеден, че ако играе достатъчно на зми и лисици, ще измъкне някоя тайна стратегия за надвиване на елфините и елфините. Все още си мисли, че ще дойде с нас в кулата, каза тихо Том. Знае, че не може да е един от тримата, но смята да ни чака отвън. Може би да нахлуе и да ни спаси, ако се забавим. Не искам да съм там, когато открие истината. И аз нямам намерение да съм там, отвърна мат. Дърветата пред тях се разредиха към малка долина с пасища, запълзели нагоре по хълмовете от двете страни. Между склоновете се беше скътало градче от няколко стотин къщи, с река през средата. Къщите бяха от тъмно си в камък, над комините се къдреше дим. Покривите бяха стръмни, за да издържат на снежните зими, макар че единственото бяло, което се виждаше сега, бе по далечните върхове. Оставаха още няколко часа до мръкване, и по улиците се виждаха доста хора. Приятна гледка, отбеляза Талманес. Вече почвах да си мисля, че всяко градче на света или се разпада, или е тъпкано с бежанци, или е под петите на нашественици. Това поне май няма да ни изчезне пред очите светлината да не дава. Отвърна мат и потръпна, щом се сети за градчето в алтара, дето бе изчезнало. Дано да нямат нищо против да се разберат с няколко чужденци. Хвърли око на войниците. И петимата от червените ръце, от най-добрите, с които разполагаше. Трима от вас идете сае седай. Подозирам, че ще искат да отседнат в различен хан от мене. Ще се срещнем на заранта. Войниците отдадоха чест. А Джулайн и Сумтя красноречиво и го подмина, без изобщо да го погледне. Онова там прилича на хан, каза Том, и посочи една голяма сграда в източния край на селото. Ще ме намерите там, смуши коня си и препусна надолу в лек галоп, веселчунското на метало се развя след него. Пристигането пръв щеше да му даде чудесна възможност за впечатляваща поява. Мат кимна на Талманес и двамата подкараха бавно по склона с двамата останали войници. Заради завоя на пътя подходиха от към юго-запад. На северо-исток, от селото, древният път продължаваше. Изглеждаше странно такъв широк път да минава покрай селото, ей така. Нищо, че бе стар и разнебитен. Майстор Ройдел твърдеше, че щял да ги отведе право в Андор. Беше твърде неравен, за да се използва като главен път, а и посоката, в която водеше, вече не пресичаше по-големи градове. Тъй, че беше изоставен. Мат обаче благославяше късмета, че го бяха намерили, защото главните проходи към Моранди гъмжаха от сянчанци. Според картите на Ройдъл Хиндерстап се беше специализирал в производството на козе и овче сирене и месо за градчетата и именията в района, така че селените би трябвало да са свикнали с гости. И на няколко хлапета изтърчаха на пътя в мига, щом забелязаха Том и веселчунското му на метало. Беше предизвикал вълнение, но познато. Айес седай обаче щяха да се запомнят. О, добре, помисли си Мат. Щеше да си запази доброто настроение. Този път нямаше да позволи на Айес седай да му го съсипят. Докато Сталманес стигнат до селото, Том вече бе събрал малка тълпа. Жонглираше с три цветни топки, с една ръка и разказваше за пътуванията си на юг. Местната носия беше елеци и зелени, на метала от дебел мъхест плат. Изглеждаха топли, но Мат забеляза, че повечето са стари и многократно кърпени. Друга група, повечето жени, се бе струпала около ЕС Седай. Добре, Мат почти беше очаквал, че селените ще се изплашат. Един от събралите се притом изгледа Мат и Талмане с преценяващо. Беше як мъж, ленените му ръкави бяха навити до лактите въпреки мразовития пролетен въздух. Ръцете му бяха обрасли стъмни тъмни кадрави косми, гъсти почти като брадата му. Като ви гледам, Приличате на някой лорд, каза мъжът на мат. Той е... Почна Талманес, но мат го прекъсна. Само на пръв поглед. Аз съм Бародан, кметът, каза мъжът, и ръце. Добре сте дошли да отседнете и търгувате. Трябва обаче да знаете, че нямаме почти нищо за продан. Сирене поне трябва да имате, рече Талманес. Това произвеждате, нали? Всичко, което не е мухлясало или развалено, си ни трябва, отвърна Бародан но ако карате плат или дрехи, можем да направим размяна, колкото да ви нахраним за деня. Да ни нахраните за деня? Помисли мат. Всичките 11. -т? Трябваше да натовари поне един фургон с храна, да не говорим за Ейла, който бе обещал на хората си. А, освен това имаме и комендантски час. Всички външни трябва да са извън града преди мръкване. Мат погледна покритото с облаци небе. Но до мръкване няма и три часа. Такива са правилата, отсече Барлдън. Това е нелепо, каза Джолайн, обърна гръб на селските жени, смуши коня си и се доближи до Мат и Талманес. Стражниците я последваха като сенки, както винаги. Господин Барлдън, не можем да се съгласим с тази глупава забрана. Разбирам колебанието ви в тези опасни времена, но съм сигурна, че ще се погрижите тези правила да не се прилагат в случая. Кметът стоеше с кръстени на гърдите ръце и мълчеше. Джолайн присви устни и намести ръце на юздите, така че почти навря пръстена с великата змия в очите му. Толкова малко ли означава символът на бялата кула напоследък? Уважаваме бялата кула. Барлдън отново погледна мат. Умен беше. Гледането на А.С. Седай в очите обикновено разколебаваше човек. Но правилата ни са стриктни, милейди. Съжалявам. Подозирам, че ханджиите ви никак не са доволни от това изискване. И сумтя Джолайн. Как ще вържат двата края, ако не могат да дават стаи под наем? Хановете са компенсирани, отвърна грубо кметът. Имате три часа. Свършете си работата и си вървете по пътя. Ние сме дружелюбни хора, но си имаме правила и няма да ги нарушим. Обърна се и си тръгна. Последва го група яки мъже, някои с брадви. Не ги носеха заплашително. Съвсем небрежно си ги носеха, все едно отиват да цепят дърва. По нареждане на кмета. Много мило посрещане, нали? Измърмори Талманес. Мат кимна. В същия момент заровете затропаха в главата му. Да го изгори дано. Реши да ги пренебрегне. Без друго никога не му бяха от помощ. Да вървим да намерим кръчма. Рече той и смуши пипс. Не си се отказал да изкараш нощта тук, а? Усмихна се Талманес. Ще видим, отвърна мат, заслушан в заровете въпреки волята си. Ще видим. Навлизане в селото беше зърнал три хана. Имаше един в края на главната улица, с два фенера отпред. Горяха ярко, въпреки че още беше светло. Варосаните му стени и чистите стъкла на прозорците щяха да привлекат Айес седай като мухи на мед. Това трябваше да е ханат за пътуващи търговци и важни особи, извадили лошия късмет да замръкнат сред тия хълмове. Но сега пътниците не можеха да остават за нощта. От кога бе въведена тази забрана? Как се поддържаха тия ханове? Дали предлагаха баня и храна, но без стай под наем? На мат не му минаваха уверенията на кмета, че хановете били компенсирани. Ако не носеха никаква полза на селото, защо да им плащат? Странна работа. Тъй или иначе мат не се запъти към хубавия хан, нито към избрания от том. Той не беше на главния път, а на една широка улица малко на северо -исток. Щеше да обслужва средна ръка гости, Заможни мъже и жени, които не искат да харчат повече от необходимото. Леглата там щяха да са чисти, а храната – сносна. Местните щяха да посещават гостилницата за по чаша от време на време, най-вече щом почувстват, че жените им ги държат изкъсо. Последният хан беше най-трудният за намиране, стига мат да не знаеше какво да търси. Намираше се на три улици от центъра, в задния западен ъгъл на селото. Нямаше никаква табела. Само една дъска с резбовано на нея нещо като пиян кон бе поставена отвътре на един от прозорците. Прозорците, впрочем, бяха без стъкла. Отвътре се лееше светлина и смях. Повечето външни щяха да се почувстват неловко от липсата на табела и фенери. Всъщност си беше повече кръчма, отколкото хан. Мат се съмняваше, че ще има нещо повече от няколко сламеника, които да се наемат за медник. Това беше място за отпускане на отрудените местни хорица с настъпването на вечерта, много от тях щяха да се запътят насам. Беше място за общуване и отпускане, място, където да изпушиш щипка табак с приятели и да хвърлиш няколко игри на зарове. Мат се усмихна, слезе от коня и го върза за дирека до вратата. Талманес въздъхна. Сещаш се, че сигурно разреждат пиенето. Значи ще поръчваме двойно, отвърна Мат, докато развързваше няколкото кесии с монети от седлото, и ги пъхаше в джобовете на пълтото си. Даде знак на войниците да останат да пазят конете. Товарното животно носеше съндъче с монети, личните пари на мат. Нямаше да рискува с заплатите на бандата на комар. «Е, добре», рече Талманес, «но ще се погрижа двамата степ, да намерим прилична кръчма, щом стигнем в четиримата крале. Трябва да се държиш подобаващо мат. Вече си принц. Трябва да...» Мат вдигна ръка да го спре. Талманес въздъхна и се смъкна от седлото. Мат пристъпи към вратата на кръчмата, пое си дълбоко дъх и влезе. Талманес го последва. Около масите беше пълно с мъже. На металата им бяха сгънати на столовете или окачени на куки по стените, опърпаните им кърпени елеци бяха разкопчани, ръкавите на ризите навити над лактите. Защо все пак носеха кърпени дрехи, имаха много овце, значи можеха да заделят от вълната. Мат пренебрегна тази странност. За сега, мъжете играеха на зарове, надигаха халби ейл от лепкавите маси и пляскаха минаващите слугини по задниците. Изглеждаха изтощени. Мнозина клюмаха от умора, но пък това трябваше да се очаква след цял ден работа. Въпреки умората им, из помещението се носеше бръмчене. Гласовете се застъпваха в тихо, ръмжащо мърморене. Неколцина погледнаха мат – и някои се намръщиха на хубавото му облекло, но повечето не му обърнаха внимание. Талманес го последва с неохота, макар да не беше от благородниците, които мразят да се мешат с хора с по-низко положение. Беше посетил немалко в мирисани кръчми в живота си, нищо, че не годуваше от изборите на мат. Тъй, че и той побърза да седне до мат на една маса, около която вече имаше няколко души. Мат се охили широко, извади жълтица и аметна на минаващата слугиня, за да донесе пиене. Виж това привлече доста внимание, както от мъжете около масата, така и от Талманес. Какво правиш? Изсъска той и се наведе към Мат. Искаш да ни изкормят в момента, в който се изсолим навън ли. Мат само се усмихна. На една от близките маси вървеше игра на зарове. Приличаше на котешка лапа. Така по нея наричаха, когато Мат я беше научил. В Ебу Дария наричаха трета гема, а беше чувал, че в Кемлин и казват високи пера. Беше идеална за целите му. В играта имаше само един хвърлящ, а тълпата зепачи залагаше срещу или за хвърленията му. Мат си пое дълбоко дъх, изчака секунда, за да наближи моментът и плесна една златна корона, точно в центъра на мокрия кръг, оставен от дъното на халбата на някакъв тип, загубил повечето си сива коса. Останалото висеше чак до яката му. Мъжът едва не се задави с бирата. Нещо против да хвърля, каза мат на мъжете около масата. Ами, май няма да можем да ти платим залога. Отвърна мъж с къса черна брада. Милорд, добави закъсняло. Моето злато срещу вашето сребро. Отвърна мат, безгрижно. Не съм сядал да играя и аз не знам от кога. Талманес беше виждал мат да прави това и преди, да залага златни монети и да печели сребърни. Късметът му компенсираше разликата и той винаги излизаше на печалба. Понякога дори като залагаше злато срещу медници. Не му носеше много. Продължаваше само докато включилите се или свършваха парите или преставаха да плащат. А мат оставаше с шепа сребърници и никой с който да играе. Това обаче нямаше да помогне. Войската имаше достатъчно пари. Трябваше и храна. Неколци на мъже сложиха на масата сребърни монети. Мат разклати заровете в шепи и хвърли. За късмет, заровете спряха на една точка на единия и двойка на другия. Чиста загуба. Талманес примига, мъжете изгледаха мат подозрително, притеснени, че трябва да залагат срещу благородник, който явно не очаква да загуби. Така човек лесно можеше да си навлече беля. Виж ти, каза мат. Май печелите. Ваша е, и плъзна златната корона в центъра на масата, за да си разделят мъжете, заложили срещу него. Какво ще кажете за още едно? Попита Мат и плесна на масата две златни корони. Този път имаше повече залагащи. Той отново хвърли и загуби, а Талмане се едва не се задави от изненада. Мат беше губил хвърляния и преди. Случваше се дори на него. Но две поред Мат плъзна двете монети по масата и извади четири. Талманес сложи ръка на рамото му. «Без да се засягаш, мат, но може би трябва да спреш. Всеки си има слаба вечер. Дай да си допием пиенето и да идем да купим каквото можем, преди да се е стъмнило». Мат само се усмихна и загледа залозите, които се трупаха срещу неговите четири жълтици. Наложи се да сложи пета, понеже всички искаха да влязат с повече. Хвърли и отново загуби. Талманес и Стена след това се пресегна и взе халба от момичето, което най-после дойде да изпълни поръчката им. Не гледай толкова мрачно, каза мат тихо и посегна за своята халба. Точно това исках. Талманес вдигна вежда. Мога да губя, когато искам, ако е за добро, каза мат. Как може да губиш за добро? Изуми се Талманес, докато гледаше как мъжете спорят за подялбата на златото на мат. Почакай и ще видиш. Мат отпи от Ейла. Беше разреден, точно както се беше опасявал Талманес. След това се обърна към масата и отброи още монети. Времето течеше, около масата се трупаха още и още хора. Мат се постара да спечели няколко хвърляния, не искаше да събуди никакво подозрение, че загубите му са нагласени. Но малко по малко монетите в кесиите му се озоваваха в ръцете на мъжете, играещи срещу него. Скоро цялата кръчма затихна всички се бяха струпали около масата им и чакаха реда си да заложат срещу мат. Синове и приятели бяха изтичали да вземат бащи и братовчеди и да ги довлекат до куцият кон, така се наричаше ханат. В един момент селените деляха поредната печалба, а мат чакаше да му донесат нова халба. Талманес го дръпна на страна. Не ми харесва това, мат, заговори тихо жилавият мъж. Пота отдавна бе набраздила пудрата по бръснатото му чело и той е забърса. Кожата му лъсна. Казах ти. Мат удари глътка. Знам какво правя. Мъжете до тях се развикаха весело, когато един изгълта една след друга три халби. Въздухът миришеше на пот, кал и разлята по дървения пот бира. Нямам предвид това, рече Талманес и хвърли поглед към викащите мъже. Можеш да си пилееш монетите, що мискаш, Стига да хвърляш по някоя пара за пиене и за мен. Не това ме притеснява. Мат се намръщи. А какво? Нещо с тия хора не е наред, Мат. Талманес говореше съвсем тихо. Докато ти играеше, говорих с някой. Не ги интересува светът, преродения дракон, сенчанците. Изобщо не им пука за тях. И какво толкова? Прости хорица. Простите хорица би трябвало да се тревожат още повече каза Талманес. Заклещени са тука между трупащи се армии. Но тия само свиват рамене, като говоря и пият. Сякаш са, сякаш са прекалено съсредоточени в веселбата си. Сякаш нищо друго няма значение. Значи са идеални, каза Мат. Скоро ще се стъмни. Талманес погледна към прозореца. Може би трябва да... В този момент вратата на гостилницата се отвори с трясък и плещестият кмет на хлу, придружен от хората си бяха оставили брадвите обаче. Не изглеждаха зарадвани, че намират половината село в кръчмата да играе на комар с мат. Мат. Почна отново Талманес. Мат вдигна ръка и го спря. Точно това чаках. Нима. Мат отново се обърна към масата и се усмихна. Беше опразнил повечето си кеси, но имаше достатъчно за още няколко хвърляния, без да се брои онова отвън, разбира се, взе заровете, отброи няколко златни корони и тълпата започна да хвърля своите залози на масата. Повечето бяха монетите, спечелени от мат. Той хвърли и загуби, което предизвика възбудения рев на зяпачите. Барлдън изглеждаше готов да го изхвърли. Наистина ставаше късно и заник, слънце едва ли беше далече, но се поколеба, като видя как мат извади нова шепа злато. Алчността гложди всеки мъж и стриктните правила – може да се позаобиколят, ако шансът мине покрай теб и ти намигне достатъчно съблазнително. Мат хвърли отново и отново загуби. Нови ревове. Кметът скръсти ръце. Мат бръкна в кесията си и намери вътре само въздух. Мъжете около него оклюмаха, но един все пак извика към тезгяха да донесат пиене. Тагуркият млад лорд да забрави лошия си късмет. Да бе лош, помисли мат и прикри усмивката си стана и вдигна ръце. Става късно, каза на хората в помещението. Много късно, намеси се Барлдън и мина напред през вмирисаните селени. Трябва да си ходите вече, чужденецо. И да не си и помислил, че ще накараш тия хора да ти върнат парите, спечелиха си ги честно. Как така ще ми ги връщат? Отвърна мат завалено. Те са си техни. Харнан. Деларн. Ревна в следващия миг. Донесете съндъка след миг двамата войници влязоха с съндъчето от товарния кон. Сложиха го на масата и кръчмата се смълча. Мат извади ключа, олюля се като пиян, после отключи съндъчето и вдигна капака. Злато. Много злато. Всъщност всичкото, което му беше останало. Има време за още едно хвърляне. Все така завалено каза мат на стъписаната тълпа. Има ли залагащи? Мъжете започнаха да хвърлят монети и след миг купчината на масата събра повечето от онова, което бе изгубил. Изобщо не стигаше, за да изплати това в съндъка. Той го погледна и се потупа с пръст по брадичката. Няма да стигне, приятели. Ще приема лош залог, но щом имам само още едно хвърляне тази вечер, искам шанс да изляза от тук с нещо по-сериозно. Това е всичко, което имаме. Отвърна един. Мат въздъхна и затвори капака на съндъчето. Не, дори Бародън гледаше отстрани с блясък в очите. Освен ако, Мат помълча много значително. Дойдох тук за провизии. Мисля, че бих приел в натура. Може да си задържите парите, които спечелихте, но ще заложа това съндъче за продукти. Храна за хората ми, няколко бурета, ейл също. И кола да ги откара. Няма толкова време. Барлдън хвърли поглед към помръкващите прозорци. Разбира се, че има. Отвърна мат, и се наведе над масата. Веднага след това хвърляне си тръгвам. Имате думата ми. Не нарушаваме правилата си, заяви кметът. Цената е твърде висока. Мат очакваше залагащите да се развикат, да възразят на кмета, да го помолят да направи изключение. Но всички мълчаха. Изведнъж го обзе страх. След всичкото това губене, ако просто го изритаха, отчаян, той отново отвори съндъчето и златните монети лъснаха имам достатъчно ел, каза неочаквано гостилничарят. Мардри, ти имаш кола и впряк, на съседната улица е Хеме и сумтя Мардри, мъж с грубовато лице и скъса черна коса. Добре, ще я заложа. Други се развикаха, че могат да предложат храна. Зърно, картофи, ряпа. Мат погледна кмета. Още имаме половин час до мръкване, нали? Да видим какво могат да съберат, кметството също ще получи част от златото, ако загубя. Малко повечко пари няма да ви дойдат зле след тази тежка зима, нали? Баролдън се поколеба, след това кимна, без да откъсва очи от съндъчето. Неколци на мъже се развикаха възбудено и хукнаха да докарат колата и да дотъркалят буретата Ейл. Разбирам какво правиш, каза кметът. Гледаше го сурово. Мак пък го изгледа питащо. Няма да позволя да ни измамиш с чудодейна печалба в края на вечерта. Бародън скръсти кръсти ръце. Ще използваш моите зарове. И ще ги хвърлиш чисто и бавно. Знам, че си изгубил много хвърляния, казаха ми, но подозирам, че ако те претърся, ще намеря поне няколко чифта зарове, скрити по тебе. Ами, претърсиме. Подкани го Мат и вдигна ръце. Барлдън се поколеба. Сигурно си ги хвърлил вече, разбира се. Много хитър план. Да. Обличаш се като лорд и подправяш заровете, така че да губиш, вместо да печелиш. Не бях чувал за такава дързост. Някой да пилее толкова злато на фалшиви зарове. Като си толкова сигурен, че мамя, защо се захващаш с това? Попита мат. Защото знам как да те спра, отвърна кметът. Както казах, на това хвърляне ще използваш моите зарове. Замълча, след това се усмихна криво и взе от масата заровете, с които беше играл мат. Хвърли ги. Падна се едно и две. Хвърли ги отново, със същия резултат. Още по-добре. Кметът се ухили злобно. Ще използваш тези. Всъщност, аз ще хвърля вместо тебе. Талмане схвана мат за рамото. Мисля, че трябва да си ходим. Мат вдигна ръка. Щеше ли да проработи късметът му, ако друг хвърляше вместо него? Понякога проработваше и го предпазваше да не го ранят в бой. Сигурен беше в това нали? Давай, каза на Бародън. Кметът се стъписа. Хвърляй, подкани го мат. Но се брои все едно, че аз съм хвърлил. Ако спечеля, си отивам с всичко. Ако загубя, си хващам пътя с коня и с хората си, а ти прибираш проклетото съндъче. Съгласен, съгласен. Мат протегна десница да си стиснат ръцете, но кметът се отдръпна, стиснал заровете в шепата си. А, не, няма да ти дам шанс да смениш заровете. Дай да излезем навън и да изчакаме. И стой на страна от мен. Излязоха от душната в мирисана на Ейл Кръчма. Войниците на Мат донесоха съндъчето и Барлдън настоя да остане отворено, за да не могат да го подменят. Един от катилите му бръкна вътре и захапа няколко монети, да се увери, че наистина е пълно и че парите са истински. Мат зачака под прян на вратата. Колата дойде и няколко мъже натовариха буретата сейл. Слънцето беше мъгливо петно зад проклетите облаци. Мат забеляза, че кметът става все по-изнервен. Кръв и кървава пепел нямаше да отстъпи от скапаните си правила. Е, Мат щеше да му покаже, на всички щеше да им покаже. Да, щеше да им покаже. Какво да им покаже? Че не може да бъде вид. Какво доказваше това? Докато товареха колата, с още и още чували с храна и бурета – започна да изпитва някакво странно чувство на вина. Нищо нередно не правя, помисли си. Трябва да си нахраня хората, нали? Тия хора залагат честно и аз залагам честно. Никакви фалшиви зарове. Никакво мамене, освен късмета му. Какво пък късметът си беше негов? Някои се раждат с дарба за музика и стават бардове и веселчуни. Кой може да ги окори, че печелят пари с това, което им е дал създателят? Маци имаше късмет и си го използваше. Нищо нередно нямаше в това. Все пак, докато мъжете се събираха пред кръчмата, започна да вижда онова, което бе забелязал Талманес. Имаше някакво отчаяние в тях. Бяха ли твърде нетърпеливи да влязат в играта? Бяха ли твърде безразсъдни в залаганията? Какво все пак беше онзи поглед в очите им? Поглед, който май погрешно бе взел за умора? Бяха ли пили, за да отпразнуват края на деня? Или бяха пили, за да се отърсят от отчаянието, което се тееше в очите им? Май беше прав, промълви мат на Талманес, който поглеждаше слънцето почти толкова изнервено като кмета. Последната светлина забърсваше плочите на островърхите покриви с тъмно-оранжев блясък. «Можем да си тръгнем, значи?» попита Талманес. «Не, оставаме». Азаровете спряха да тракат в главата му. Тишината бе толкова внезапна, че той замръзна беше достатъчно, за да го накара да помисли, че е взел грешно решение. Да ме изгори дано, оставаме, повтори той. Никога не съм се отказвал от залог и не смятам да го направя сега. Върнаха се няколко ездачи с чували зърно на конете. Удивително колко мотивиращо действат парите. Дойдоха и още. Едно момче притича от улицата. Кмете, каза задъхано и задърпа синия елек на Барлдън. Мама казва, че чуждоземките не са приключили с банята. Мъчи се да ги накара да побързат, но. Кметът се стегна и погледна сърдито мат. Мат и сумтя. Не си мисли, че мога тях да разбързам. Ако и да, да ги пришпоря, сигурно ще се заинатят като мулета и ще се бавим два пъти повече. Хайде, този път някой друг да се разправя с тях. Талманес продължаваше да се озърта плахо към издължаващите се сенки по пътя, измърмори да ме изгори дано, ако уния призраци почнат пак да се появяват. Мат, това е друго, отвърна му мат, докато селените трупаха чувалите жито на колата. Усещането е друго. Колата вече бе натоварена. Добра покупка като за толкова голямо село. Точно каквото и трябваше на бандата. Достатъчно, за да подкара хората си напред и да ги изхрани до следващото градче. Храната не струваше колкото златото в съндъчето, разбира се, но беше почти равна на загубеното от него Назарове вътре, особено като добавиш колата и конския впряк. Бяха добри животни, здрави и добре гледани, ако се съдеше по козината и копитата. Мат отвори уста, за да каже, че е достатъчно, но се поколеба, щом забеляза, че кметът си говори тихо с група мъже. Бяха шестима, с овехтели опърпани елеци и рошеви тъмни коси. Един сочеше мат и държеше някакъв лист. Бароден поклати глава, но мъжът с листа замаха още по-настоятелно. Гледай ги тия, измърмори мат. Това пък какво е? Мат слънцето. Почна Талманес. Кметът рязко махна с ръка и дрипавата тълпа около него се отдръпна. Мъжете, които бяха донесли храната, се скупчиха по средата на помръкващата улица. Поглеждаха нервно към хоризонта. Кмете, подвикна мат. Стига вече. Хайде, хвърлей, Барлдън се поколеба, погледна го, после погледна заровете в шепата си, сякаш беше забравил за тях. Мъжете около него закимаха нервно, тъй, че той вдигна ръка, разклати заровете и ги хвърли на земята. Те изтрополиха някак много силно, като кокали и стракали един в друг. Мадзата и дъх. Отдавна не беше имал повод да се притеснява при хвърляне на зарове. Наведе се и зяпна белите купчета още не бяха спрели. Как щеше да реагира късметът му на хвърлянето на някой друг? Заровете спряха. Четворки. Твърда печалба. Мат въздъхна облегчено. После по му беше избила пот. Мат. Пак почна Талманес. Някои от селените се развикаха ликуващо, докато приятелите им не им обясниха, че печелившото хвърляне на кмета означава, че мат ще прибере печалбата. Тълпата настръхна. Вървете си, изръмжа плещестият кмет. Взимайте си плячката и се махайте от тука. Да не съм ви видял повече. Добре де. Мат въздъхна облегчено. Е, много благодаря за хубавата игра. Ние, махайте се, изрева кметът. Погледна към последните лъчи светлина на хоризонта, изруга и замаха припряно на мъжете да влизат в куцият кон. Някои се задържаха, поглеждайки стъписано или враждебно към мат. Но подканенията на кмета бързо ги вкараха в ниския хан. Кметът се вмъкна след тях и затръщна вратата. Мат, Талманес и двамата войници останаха сами на улицата. Изведнъж се възцари злокобна тишина. Нямаше и един селянин на улицата. Не трябваше ли поне от кръчмата да долита някакъв шум? Тракане на халби, ръмжене за изгубения залог. Е, рече Мат и гласът му отекна от стените на стихналите къщи. Това беше мисля. Приближи се до Пипс да успокои коня, който бе започнал да се дърпа изнервено. Видя ли Талманес? Казах ти. Нямаше защо да се притесняваш толкова. И тогава започнаха крясъците. Глава 28. Нощ в Хиндерстап. Да те изгори дано мат. Извика Талманес и изтръгна острието на меча си от корема на гърчещия се селянин. Талманес никога не ругаеше. Два пъти да те изгори, и още един път отгоре. Мен ли? Сопна се мат, докато пронизваше с Шандарей втория от двамата си нападатели с ярко зелени леци. Мен ли? Не съм аз тоя, дето се опитва да те убие, Талманес. Обвинявай тях. Талманес успя да се метне на коня си. Казаха ни да се махаме. Даде отвърна мат, стисна юздите на пипс и го задърпа на страни от хана. А сега се опитват да ни убият не може да виниш мен за негостоприемното им поведение. И селото се носеше вой, крясъци и ревове. Някои бяха изпълнени с гняв, други – с ужас и болка. От кръчмата се изсипваха още и още мъже, всички ръмжаха и ревяха, всеки се опитваше да убие, когато му падне. Някои налитаха срещу мат, талманес и двамата войници от бандата, но повечето просто нападаха приятелите си. Биеха се с голи ръце, с дивашка страст, и само малцина се сещаха да награбят камъни и тояги или летви за оръжия. Беше нещо повече от обикновен кръчмарски бой. Тези хора се опитваха да се избият. На улицата вече имаше няколко трупа, а доколкото можеше да се види, боят в кръчмата бе не по-малко жесток. Мат задърпа пипс към натоварената с храна кола. Съндъчето с златото си стоеше насред улицата, биещите се не обръщаха внимание на парите и на храната. Талманес Харнан, и Деларн заотстъпваха с него. Няколко побеснели мъже се нахвърлиха върху двамата селени, които мат беше пробол и заблъскаха главите им в пръста, докато не престанаха да мърдат. След това вдигнаха кръвожадни очи към мат и хората му. Зверските им физиономии изглеждаха странно нелепо. Кръв и кървава пепел измърмори мат и се метна на седлото. На конете Харнан и Деларн не чакаха подкана. Метнаха се на седлата и извадиха мечовете си. Селените налетяха напред, но Мат и Талманес спряха атаката. Мат се опитваше да нанася само нараняващи удари, но селените бяха опасно силни и бързи, и той скоро се усети, че трябва да се бие сериозно, ако не иска да го смъкнат от седлото. Изръмжа и макар с неохота посече двама във вратовете. Пип си изрита и събори, още един скупито в главата. Харнан и Деларн също се включиха в битката. Селените не отстъпваха. Продължаваха да се бият настървено. Беше адски зловещо да гледаш обикновени селяци да нападат така, като че ли не беше останала и трошица човещина от тях. От устата им не излизаха думи, а само пъшкане, съсък и крясъци. Лицата им бяха изкривени от бяс и кръвожадност. Междувременно другите селени, които не нападаха пряко мат и хората му. Започнаха да се събират на глутници и да избиват по-малките групи с голи ръце, млатеха ги, дращеха и хапеха. Отчаиваща гледка. Труп с прекършен врат изхвърча през прозореца на кръчмата и тупна на улицата. От прозореца се подаде барлдън с разкривено лице и нечовешки подивели очи. Изкрещя нещо, после видя мат. И само за миг сякаш го позна. После погледът му отново се размъти. Хметът отново нададе рев, скочи през чупения прозорец и нападна двама свои съселени, които бяха с гръб към него. Тръгвай, извика мат и дръпна рязко пипс назад, понеже няколко селяци се обърнаха към тях. «Златото!» викна Талманес. «Да го гори златото! Можем да си спечелим злато, а храната в каруцата не си струва живота ни!» Талманес и войниците обърнаха конете и препуснаха по улицата мат срита Пипс да ги догони. Златото наистина не си струваше живота им, при възможност щеше да доведе войската на заранта да си го прибере. И каруцата с храната също, но първо трябваше да оцелеят. Наъгъла спря и погледна назад. Селените бяха изостанали. Все пак ти си виновен, каза от Талманес. Мислех, че обичаш битките. Обичам някои битки. На бойното поле или хубав кръчмарски бой. Това, това е безумие. Селените зад тях се смъкнаха на четири крака и заподскачаха като животни. Талманес потрепери. Едва виждаха в полумрака. По улицата имаше фенери, но май никой нямаше да ги запали. Мат, приближават се, извика Талманес, стиснал меча за бой. Това не е заради залогани, каза Мат, заслушан в крясъците и виковете. Ех тяха от всички посоки. Две вкопчени едно в друго тела схвърчаха от горния прозорец на близката къща. Жени. Биеха се и се дращеха с ногти, докато падаха, тупнаха тежко в пръста и не мръднаха повече. «Хайде!» викна Мат и обърна Пипс. «Трябва да намерим Том и жените!» Свърнаха по страничната улица, която трябваше да пресича главната. Мъже и жени се млатеха в канавките. Някакъв дебелак с окървавено лице залитна на улицата и мат го прегази, макар и с неохота. Твърде много хора ви онееха отстрани, за да рискува да заобикаля нещастния глупак. Видя и деца да се бият. Хапеха по-големите по краката и ритаха, и тъпчеха връзниците си. Целият проклет градец се е побъркал, измърмори мат, докато препускаха към хубавия хан. Щяха да вземат Айес Седай и след това да препуснат на изток за Том. Неговият хан беше най-далече на главната улица беше още по-зле. Вече се беше мръкнало съвсем. Всъщност тъмнината тук, като че ли бе настъпила твърде бързо. Неестествено бързо. Улицата гъмжеше от гърчещи се фигури, биещи се, врещящи, боричкащи се, взгъстяващия се мрак хора. В тази тъмница някои от биещите се сякаш се сливаха в странни същества. Страховити чудовища с десетки размахващи се крайници и крещящи в мрака Мат, пришпори, пипс, Нищо не можеше да направи, освен да препусне право през врящото гъмжило. Светлина ревеше талмане зад него, докато препускаха в бесен галоп към хана. Светлина! Мат стисна зъби и се наведе над врата на Пипс, докато препускаше през кошмара. Ревове разкъсваха мрака, тела се търкаляха по улицата. Той потрепери от ужас и изруга. Самата нощ сякаш се мъчеше да ги задуши, да стегне гърлата им в смъртна хватка и да бълва черни изчадия. Тъмните фигури скачаха да се докопат до краката му и да го смъкнат от седлото. Конят на Деларн изведнъж се закова на място, вдигна се в паника на задните си крака и хвърли войника от седлото. Мат дръпна юздите на Пипс и се извърна, чул крясъка му. Бе някак по-ясен, по-човешки от двое около тях. Мат, изревател Манес, докато профучаваше напред покрай него продължавай. Не можем да спрем. Не. Помисли мат и се отърси от паниката. Няма да оставя човек в това пое дълбоко дъх, заряза Талманес и извъртя пипс към черното кълбо тела, където беше паднал Деларн. Стоновете, крясъците и съсъкът сякаш се стовариха върху него. Мат изрева и скочи от седлото. Не можеше да се вреже с коня в тълпата, без да рискува да стъпче човека, когато искаше да спаси. Мразеше да се бие на тъмно. Ужасно го мразеше това. Налетя върху черните фигури, чието лица изобщо не можеше да види, освен блесналите тук-там зъби и обезумелите очи, отразили последната гаснеща светлина. Напомниха му за миг друга една нощ, в която избиваше твари на сянката в тъмното. Само, че тези, с които се биеше сега, нямаха изяществото на мърдрали. Липсваше им дори взаимодействието на тролоци.